всички човеци, каквото и да са ни съгрешили, които и да са, ние им прощаваме и те молим и ти да им простиш. Помилвай и благослови народа ни, Господи, много са греховете на този народ, имаме национални грехове, имаме грехове против собствения ни народ. Ние те молим да бъдеш милостив над нас. Господи, благослови и помилвай всички наши брати и сестри християни, които се събират тази вечер на молитвено събрание, която и да е църква. Моля те да благословиш уния, които те търсят, уния, които се страхуват от Божия гняв, които търсят спасение на душите си, които търсят и царение на телата си. Ние те молим, Господи, за Иван. Иван, който му прости операция. Молим те също така и за Александър, който има също подобен проблем, си на настравили. Молим те и за други болни. Молим те за Петя, да я освободиш от този лукав дух, който я мами, я лъже и не напуска тялото и ние виждаме такива големи подобрения и след това влушаване има причина за да се връща този нечестивец в сестра Петя от Пазарджик. Благослови я, помилвай я и очисти дума и очисти сърцето й, за да бъде съвършено и царено за твоя слава. Молим те за всички други, за които сме се молили, болни, страдащи, измъчени души. Господи, ти ги знаеш, много пъти сме ги повтарали и те молиме, Господи, за родителите на брат Веско. Молиме те да ги благословиш, да ги помилваш, мило за Емилия. Господи, за пълно освобождаване от опресията. Молиме те за Ралица, сърцето съвършено и царени освобождение. Молиме те за Калина. Отбалчи, Господи, трудно е с този, с съпруги, който е в вече неадекватно състояние. Мило за Невена, Господи, и цария от мултипларната склероза. Благослови Явор, благослови сестра му, майка му, съпругата му, целия му дом. Мило за Добринка от Ихтиман. Господи, Добринка от Италия, болно от рак на бедрото и цария, и помилвай я, Господи, и молим те за Мирослав, за съвършено и царение на крака му. Милост, Господи, за Димитър, помогни му. Ето той върви напред, отказвали цигарите. Сега му помогни да се доближи по-близко до тебе. Милост за сестра Кристимира от Левски Г. Самотна, измъчена, милост за Иван. Господи, разреши проблема му. Милост за брат Павел и цери краката му до отосите да спаднат. Милост за Таня от Пазарджик. Милост за Таня в Германия. Благодариме ти, че е добре сега. Благодариме ти, Господи. Молиме ти за всеки един от нас по-отделно. Мини сега с твоя Дух, с огненото присъствие на Святия Дух, Душе Святи, изгори всяко болестно присъствие. И ни от темето на главите ни до петите ни и изгори всеки болестен дух да напусне, да напусне тялото ни, духа ни, душата ни и ние да бъдем освободени и съвършено освободени в Христа Исуса, в Неговото име. Молиме те за нашите сродници, нашите роднини. Привличай ги към себе си и прибавяй ги към спасяващите се. Алилуя. Молиме те, Господи, и за работата на много наши брати и сестри, които сега след тази изолация имат проблеми. Молиме те за работа на сестра Йоанна и за другите, на Димчо работата. Молете и за други, които са притеснени в работата. Господи, благослови ги, помилвай ги, благослови делото на ръцете на всички труженици, които работят. Алилуя. Да си изкарват прехраната. Благослови ни, помилвай ни,
Duše Святи, бъди с нас, бъди в нас, запявай ни Твоите хубави сионски песни. Амин. Молим Те, Господи, да ни помилваш, да ни благословиш и да ни цариш и да ни спасиш. Слава да бъде името Ти. Амин. Амин. 503. Слушам зова на Исуса, слушам зова на Исуса, дивни кръста свои взевайте. Слава!
свидетелства ми, моята съвест, чрез Духа Святаг, че ми е голяма скръб и непрестанна мъка на сърце. Молил бих се сам аз да бъда отлъчен от Христа за братята си мои, сродници по плът, които са израелтяни, на които принадлежи осиновяване и слава, завети и законоположения, богослужения и обещания. Техни са и отците, от тях е и Христос по плът, който е над всички Бог, благословен вовеки, амин. Ала това не ще рече, че Словото Божие не се е сбъднало, понеже не всички, които са от Израиля, са израелтяни. Нито са всички чада на Аврама, за това, че са негово семе, но казано е от Исаака потомство, ще се назове с Твое име. Синеч, не чедата на плата са чеда Божи, а чедата на обещанието, те се признават за потомство. Защото думите на обещанието са тия, по това време ще дойде и Сара, ще има син. И не само с Сара, но той беше и с Ревека, която зачена наведнъж двама сина от Исака, нашия баща, защото докле не бяха се още родили и не бяха направили нищо добро или лошо, за да се знае, че Божието решение е в избора, зависи не от дела, а от призоваващия. Беше и казано, по-големият ще робува на по-малкия. Както е писано, Якова възлюбиха и Сава на мрази. Какво прочие ще кажем? Нима неправда има у Бога? Съвсем не. Защото той казва на Мойсея, който е за помилване, ще го помилва. И който е за съжаление, ще го съжаля. И тъй, това зависи не от оногова, който желая, нито от оногова, който тича, а от Бога, който милува. Защото писанието казва за фараона, тъкмо за това те издигнах, за да покажа на тебе силата си и за да бъде името ми проповядвано по цяла земя. И тъй, когото иска милова, а когото иска ожесточава. Но ще ми кажеш и защо още обвинява, кой се е възпротивил на волята му. Ами ти, човече, кой си да спориш с Бога? Изделието нима ще каже на майстора си, защо си ме тъй направил? Или гранчарят не е властен над глината, та от едно и също месиво да направи един съд за почетна употреба, а друг за долна. Какво от това, ако Бог, желайки да покаже гнева си и да яви мощта си с голямо дълготърпение, понесе някои съдове за гняв, приготвени за погибел. И ако той, за да яви богатството на своята слава над някои съдове на милосърдие, приготвени от него за слава, помилува нас, които той призва не само от юдеи, но и от езичници. Както и в Осия казва, ще нарека мой народ, оне, който не беше мой народ, и възлюбена, невъзлюбената. И на онова място, дето им е казал, вие сте не мой народ, там ще бъде
наречени синове на живия Бог. А Исаия се провиква за Израиля, ако броят на синовете Израилеви бъде колкото морския пясък, остатък само ще се спаси, защото Господ ще завърши делото и ще реши по правда. Господ ще извърши решително дело на земята. И както предрече Исаия, ако Господ Саваот не беше ни оставил себе, щяхме да станем като Сомор и щяхме да заприличаме на Гомора. Какво прочие да кажем? Езичниците, които не търсеха оправдание, получиха оправдание. И то оправдание чрез вярата. А Израил, който търсеше закона на правдата, не достигна до закона на правдата. Защо? Защото не търсеха, за това, че търсеха не от вярата, а като че от делата по закона, защото препънаха о камъка на препъване, както е писано. Ето, полагам в Сион камък на препъване и камък на съблазън, и всеки, който вярва в него, няма да се посрами. Амин. Отново говорим за Израил, за закона и за вярата. Законът си е закон, но без вяра не можем да угодим на Бога. Има голяма дълбочина тук в тази книга. Ние знаем колко старателно и днес юдеите се стараят да изпълняват закона. Като бехме в Израил, ни предупредиха да не снимаме в събота, защото може да ни чупат апаратите. Ако отидеме в някаква сграда, да не натискаме бутона на асансьора, защото ако ни видят, може да си изпатиме. И въпреки това, не могат да угодат на Бог. Не могат да угодат. Аз съм свидетел, имах един колега, Борис Минев. Това ми разказваше сутрин. Неговите съседи го чакат да излезе. Дали, на братата и казва: Боре, моля ти се, ела. Да драсне само печката. Приготвили сме печката, дървата, нали, нареди, само да запалиш печката. Драсне ти си клеш. А, не може, грах е. Ето, аз ли да върша греха? Значи, аз да ви извърша греха, вие да се... Ще седите на студено. И така Боре им драска клечката сутрин. И какво ще се случи, като дойде Исус? Господ ще каже на Боре: ела Боре, а на вас сега, вас не ви познавам. Това е Израил. И това е Боре. Боре какво прави? Помага на ближните. Помага на ближния. Отива да му драсне клечката си брит. И се смилява над него, да може да се грее. И цялата работа е в това, че и днес, не само Израил, ония християни, които се имат за правен, и които са много ревностни в техната църква, ще чуят: не ви познавам. Точно те, които са най-ревностни. Защото от своята ревност те си мислят, че Господ е задължен да ги, нали, спаси. Освен това, те си мислят, че чрез своята ревност ще влезат в Небесното царство. И забравят едно много важно нещо. Че се спасяваме по милост. Докато много хора, светски хора, когато ядат и пият, ще влезат в небето, защото те вършат доброто. Ето сега, по пъти се говорихме с брат Патриков мой, един ливанец е спрял при него, помогнал му, е искал да му помогне. Покрай него са минали 100 души българи, може минат и 100 православни, и 100 католици, и няма да спрят да му помогне. А Господ вижда тия неща. Сърцето. Какво има в сърцето? И много ревностни християни ще закъсат точно там, защото те си мислят, че поради своята ревност
Бог ни е задължен, Той не ни е задължен. Не той е епископ Николай, но имаше един друг епископ Николай, той беше покойник в Александър Невски и проповядваше. Между другото, нали, аз знам, че той е бил в затвора, защото е бил много искрен проповедник и бившия патриарх Максим е отишъл при Тодор Живко и е казал, той човек е свят и сте го карали в затвора. И Тодор Живко се е застъпил и го изкарал и го закара и той проповядаше в Александър Невски на време. И аз съм ходил там да слушам неговите проповеди. Свят човек. Нали? Като говори, усещаш, че говори Божия Дух. И един ден на стълбите на Александър Невски го пита архимандрит Методий, който се познавахме с него и той беше много така любопилен човек, обичаше всички християни, посещаваше нашите събрания, посещаваше Баптистката църква. Предполагам, че посещавали 50-та. И дядо Методий го пита, дядо Николай, ние с тебе ще влезнем ли в небесното царство? И той му се усмихва и казва, само по милост, брат. Ако мислим, че сме си осигурили мястото в небето, загубили сме. Е, това е. Ако мислим, че ние с нашите поклони или палиме свещи, или ходиме на църква, или се причитаваме, правим нещо, прави ние, ще застанем, Господи, аз така правех това и това, аз Твоето ме пророкувах, аз свърших чудеса, аз изцерявах болни, възкресявах мъртви. Господ ще им каже, съжалявам, не те познавам. Ама как? Как да не ме познаваш? Аз се молих за болен от рак и той оздравя. Не те познавам. Искам да го проумееме това. Бог иска да ни покаже милост. Той не иска от нас да му докажем колко сме свят. Знаете ли защо не иска? Защото знае, че сме пълни грешни. Не можем му да се представим пред него за големи светци. Той намира недостатъци в ангелите си. Камо ли в човеците? И затова апостол Павел каза, аз най-големия грешник. Най-големия той чита себе си грешник. И колкото, ако четеме, голема грешка правят евангелските християни, като не четат житията на светите. Четете житията на светите и ще видите колко един човек е по-свят, той чита себе си за по-грешник. За по-грешен и по-грешен. При нас е обратно, при евангелските християни, колко един човек е по-грешен, той се счита за по-вече готов за небето. Готов за небето и за по-свят. За по-свят. И Господ, ако му покаже мислите му, ако му покаже поводите, които е давал на други хора да се грешават, ще види към голем грешник. И всички сме грешници, до един. Това е Израел, който иска да постигне чрез своите добри дела да стигне до Бога. Това е и много християни искат да го направят също. Ще постя 10 дена, ще постя еди колко, ще постя 40 дни, ще постя. Пости. Ама не дей да мислиш, че като постиш, Господ ти е задължен. Нали, скоро разговарях с една сестра, казва, ще поста 6 дни, Бог ще ми изцери. Викам, няма да ти изцери. Защо? Нали трябва да поста? Ами, защото го каза вече, че поста ти изгоря. Ти защо ми каза, че постиш? Да получи похвала от мен. Поста ти изгоря. Не, ще види, че ще поста. Пусти. Пусти 6 дни. Само на вода. Не получи. Пусти още 6 дни. Подобри се, но не получи. Кога трябва да постим и как? Измий тялото си, помажи лицето си и пости така, че никой да не знае. Само твоя Бог да знае и той, който знае, на тайно ще ти въздаде наяве.
И много хора съм срещал, брати и сестри, особено тия пенсиатните брати и сестри. Слава на Бога, аз съм трети ден в пост. Викам, изгорете пост. Абе, изгорете поста, бе, човек. И как ми изгоре? И вие така, защо ми го кажете, бе? Да кажа, браво, брате, браво, браво. Имаше един брат, Гошо от Перн. Дойде на болен на ръгата, брат Петре, слава на Бога, днеска съм 20-тия ден само на такива течности и на... Ми викам, Гошо, съжалявам, ама не трябваше да ми го казваш. И затова много хора, които са абсолютно сигурни, че ще влезнат в небето, ще се измамят и излъжат. Затова истината е, че запомнете го това, нито един жител на планетата Земя няма право да влезе в небесното царство. Не се влиза по право в небето, а се влиза по милост. По милост. И затова той, Исус, колко пъти дава примери с милостивия, нали, там, какъв беше работодател. Най ги за един динарин да работят, надничари. На обед пак най-е некои и ги прати да работят. И накрая остана един час от работното време, айде ви идете там да работите. И като започна да плаща, започна от последните, им даде по един динарин. И уния си казах, о-о-о, на тоя даде един динарин, а един час е работил. На нас сигурно по 10 ще иде. Дойде време и на тях дава един динар. Ама чакай, не си справедлив. Същото е сега с тия разправи, дето негодуват, където пищат, че заплати малки, че не знам какво. Същата работа е. Човекът е същият. На него не му се угажда. Той не може да каже на това, което му се дава. Благодаря. Благодаря, Господи. Благодаря ти, Господи. И това иска Господ да знаеме, че ще бъдем спасени по милост, да сме готови да му благодарим. И затова и спасява, и царява. Ето, имаше един Савата, брат Сава, нека мога да го познава от Божия църква, с жена си, той се молеше за изцеление на болни. Много време посещаваше доктор Лонг. И един ден, не знам къде се срещахме с него, и се заговорихме, и той знае, че аз се моля за изцеление на болни, и вика, не знам дали при тебе е така, но при мене се получава. Много повярвали хора, повярва, грешник, пълен грешник, изповяда греха си, покая се и Бог го изцерява. 50 години християнин, кръстен, Святия Дух говори езици, има дар и всичко, молиме се цялата църква и не се получава изцерение. Не се получава, ама това вие знаете пример. Виктор Вирчев, 50-та християнин, не цялата църква, сигурно 100 000 души се молиха за. И не се получава. И защо не се получава? Защото си мислиме, че Господ ни е задължен. Ама не ние. Ето какво казва на Моисей Господ. Ще помилвам, когато ще помилвам. Ще изцеля, когато ще изцеля. Исус казва, Отец ми възкресява мъртви и Сина възкресява. Но кои възкресява? Които си иска. Не може да го накараме да възкреси някой. Сега мен ме вика там едно момче, не го ударил. Това Хазар Басаров. Ударило го тока там на жепето. Снимали се панално там да се молиме. Отидахме там и ние им казваме, искаме да поговорим с родителите. Има наследствена обремененост, те да се покаят. Нема кога да говорите с родителите. Ако може, молете се тук за възкресение на учене. Нема да стане възкресението, ако тия родители не се отдърчат от наследствено. Абе, ти не ми дава къл. Димчо му каза, не знам, нещо му каза, попита го и той вика, ще извикам полиция. Ама викат ни през нощта да се молим за това. И се карат. И викам, добре, ние си тръгнах. Помолих ми си, ще отиде. И момчето почина, отиде. Нема да стане. Нема да стане, както ние кажем. Както ние.
Като ставаме, нали, нека ме чуят сега там от Добрич, една сестра, ама защо аз посих 4 дена, па тя жената умра? Еми. Бог казва да живее или да умре. Може 40 дни да няма да стане така, както ти искаш. Първо трябва да поставиш Бог напред и ако Той иска, Господи, ако искаш и цели, Той е човек. Защото Бог знае, Бог знае. И какво представляваме ние? Сега се молим за Петя от Пазарджик, нали? Болна от рак, има раково образование 20 на 10. Лекарят не иска да я оперира. Трябва да ви кажа, че когато беше болен Митко Шишко, закараха го Пирогов и се събрали нас, снимали са го там и казват тука, тука, ето и тука, ето и тука, говорят си, вика няколко лекари. И накрая идва един лекар и казва, ви сега не може да оперираме, ще дойде след 3 месеци, нали, ще идва една сестра да ти бие инжекции, да, нали, да не те боли, като се закрепи, ще дойде да се оперираме. Те си казали до 3 месеци. И ние се молим за брат Димитър, Бог го изцери за един миг, отива в Пирогов, сега съм готов за операция. Гледах го там от други лекари, ми, каква операция? За какво си дошъл? Ами ето ми документацията, тук ми казаха, като се поправя да дойда му оперира. А кой е това доктор, който е? Ами той е следовет на работа. Отива следовет при него и той, Димитър, кой ти се? Вика, вие. Той, какво? А? Аз съм ти се. Какво съм те лекувал? Еми каза да пия само течности. И от това ли оздравя? Викам, защо не си му казал? Ми ти ми каза, вика, като сега ти цари Господ, не дай да биеш барабана и да дигаш, нали, защото те се отлобяват и ще ти извикат на химиотерапия и ще те оправят на бързара. Нали, мълчи, ама като отидаш и казваш, кой те цари, молих се на Бога и Бог ме изцари. Бог, молих се на Бога. И сега Петя като е тука при нас е добре, като пътува до това е добре, като влезе в къщата си, веднага нещо става, почват Бог. Какво означава? Там в къщата има нещо. Очистете домовете си. Не, всичко сме очистили. Викам, не е верно, ако дойдем и разроим, ще види, че не е верно. Не е верно, има нещо. Неколко пъти, нали, сега лекарите не искат да я оперират, защото е слабичка, кожа и кости. И те пък си правят други планове. Ако е много зле, да нема починали по време на операция, нали, да отчитат в болница толкова починали и толкова и така нататък. Но да се молим за тази женица, ето, добре беше и в събота дойдех там с дъщеря си, с зеци и като се прибера там, почват Бог. Има нещо, което тя трябва, ние се молиме сега, дай Боже, Бог да открие какво е, защото има нещо, може да е някакъв предмет, може да е нейно решение, ако ме изцери Господ, нали еди какво ще направя или има нещо прокълнато или от някой човек там, или нишан, дето викат хората, са си дали, нали, някои си дават нишани, казват, някоя жена дава някакъв предмет на мъжа, да го гледа това мъж и да си мисли само за нея и да си имат едно на ум, че трябва да се срещнат и да извършат греха. Това казвам като това го знам от опит на хора, които са се изповядали. Или единия дава, или другия. И ако има нещо в главата и такова нещо, отива си дома, болките почват. И сега се връщаме на Израел и на езичните. Кой е това? Какво направи Бог с Авраам? Обещанието е на Исак. Измаил оплът за турците са от Измаил. Те са по плът
от Авраам, но не се отнася обещанието за тях, макар че те си въобразяват, че се отнася. Но ония турци, които приемат Исус за свой Господ и Спасител, и за тях се отнася. Ония араби, които приемат Исус, и за тях се отнася. Дали аз говорих в Египет с арабите, те казват, ние, арабите, сме от Исав. Едни, нали, от Исав, едни от Измаил, едни от Едом, едни не знам кои, но по принцип сме от Исав. И ние сме определени да служиме, да бъдем роби, вика на другите, тие, които са, нали, от тях. И сега се чудиме на кого ще бъдем роби. Бехме на англичаните, сега се чудиме дали ще бъдем, вика, на американците или на руснаците. Там имаше и руснаци, бе. Абе, не, няма да бъдете роби, бе. Приемете Исус Христос за ваш Господ и Спасител. Не, вика. Не може да бъдем християни. Защо? И ми дават пример. Виж колко са убедителни. Много работници от твоето предприятие са искали да дойдат в тая командировка, да дойде някой, нали, от твоите колеги, да дойдат в Египет командировка. Но твоя директор е избрал теб. Ти ще отидеш. Така и Аллах си избира кой да бъде християнин и кой мюсулманин. Не мога да стана християнин. Ама нема, той е така. По принцип е така. Нали, ако Бог ни привлече към себе си, ние не мога да повярвам. Обаче той дава шанс на хората и казва, който дойде при мене, нема да го изпада вън. Бог иска да спасат всички човеки. Мюсулмани, китайци, будисти да се спасат. Но нема друг спасител. Човек сам не може да отиде на небето. Трябва да го заведе някой. Трябва спасител. Спасител е Исус. Нема друг спасител. Нема друг спасител. И те пак не става от нас християни. Не става. Вие изчитат, че ние сме помазани да бъдем християни, почитат ни, уважават ни като християни, но тия обикновения народ, не уния фанатици, които си въобразяват, че огън и меч трябва да наложат нали, исляма. И до некъде е така, защото Исус казва, ако отец ви не привлече някой към себе си, не може да повярва. Не може. Говорим, ето, с нощи бех рожден ден на мой кръщелник, аз съм кръщал Виктор. Преди 50 години, вчера навърши 50 години. И си говорим за неговите там сватове, нали, тъщата и други роднини. Да, има сила, има Бог, има това, има Бог. И след това почнах един по един. Абе, вие знаете ли, вика, че в Латинска Америка са намерили, вика, там гости ли какви там на извънземни. Дошли са, вика, от съзвездието Сириус. Е, викам, кой пък им каза, че са от съзвездието Сириус, като са умрали, като ги нямат. Абе, хора, защо дошли сме от еди къде си? Защо се говори всичко това? Единственото нещо е да се отхвърли истина. Да не се признае, че Бог сътвори Адам и Ева. Това е истина. Ама аз, нали, не съм съгласен с Евангелието. Защо не си съгласен? Еми, защото не мога ви, ако ми ударят от едната страна, да се обърна от дървета, да ми ударят и от другата. Защо не можеш? Защото ако го направиш, няма да те удари други. Ето, аз съм свидетел. Мен ме ударих от едната страна, върва си на Красно село по улицата, ударих един младеж на тук. Нали, носих бе чанта така. И се обърнах и му казах, момче, аз съм християнин, може да ме удариш от друг. Той каза така, за те, и като побегна по улицата, няма да те удари, Господ няма да го допусти. Но той ще се засрами, он да те ударя. Ако ти му отговориш и ти са туда, какво става тогава? Какво става? Става война. И така стават войните.
Единия нарушил границите, он е нарушил и войната започва. И за хората им е трудно, трудно им е да приемат Евангелие. И така, на евреите принадлежи усиновлението, славата, завети, законоположенията, богослуженията, обещания, всичко принадлежи на тих. Но без Христос няма да могат плезат небесна слава. Някой, папата каза, че някой от тях може да плезат. Кои са тия някои? Енох. Енох ходи по Бога. Някои праведни хора, някои праведни пророци, които Исус още не беше дошъл. Но за тях, тия пророци, те също вярваха в Исус. Като пророци, те знаеха, че ще дойде. И те вярваха за този, който ще дойде. Също е вярата на днешните християни. Много християни вярват, нали, че Исус ще дойде, ще има второ възкресение. Но има такива, които не вярват, че ще има. И наричат себе си християни. Нали? Какво възкресение? И виждате ли къде ги хвърляме? Няма да има възкресение. Няма да влезат в небесната. Може да са християни и много добри. Без вяра не може да се угоди на Бога. И както преди Исус хората са били изпитвани и пророците, и те са вярвали, че ще дойде Месия и тая вяра ги спасява, така и днешните християни, които вярваме, че ще има възкресение и Христос ще дойде и ние като дойде ще го посрещаме, така и ние ще бъдем спасени. Независимо какво имаме и какво сме изпълнили и докъде сме стигали. Защо се препънаха евреите? Защо? Защото не повярваха на думите му. Помните ли какво казаха, когато Исус им каза, който не яде моето тело и не пие моята кръв, нема дял с мене. Който яде моето тело и пие моята кръв, има живот вечен, аз ще го възкреся в последния ден. Ето го условието. Колко днешни християни вярват, че ядат плътта на Исус и пият кръвта на Исус? Много. А колко не вярват, също много. Ония, които вярват, че пият символи, те не пият кръвта на Исус. Те не пият кръвта на Исус. Те не ядат плътта на Христос. Те не ядат плътта на Христос. И ще се спънат. Ето го спъване. Ще се спънат. Когато ние им говориме за тия неща, те казват, а, как ще пие кръвта? Това е вино. Това е вино, верно е. Но аз го вярвам, че това вино се преосъществява и заедно с това вино аз пия кръвта на Исус. И заедно с този хляб аз ям тялото на Исус. И аз ставам частица от Негото тяло. И аз ставам Него брат. И го вярвам. И го вярвам. И трябва да го вярваме всички. А от тия, които се пресмиват и се подиграват, ще се спънат. Ще се спънат. Ето го камъка, в който се препънаха евреите и днес много християни се спъват, като изопачават писанието. Същата работа и с братята и сестрите на Исус. Много пастири ще се спънат и ще се намерят в ада, защото пропадат една лъжа. Вместо да седнат, да погледнат, да изроват, да видят коя е майката на Яков и Йосия и кой е Яков брата на Юда, нали, и те и четиримата тия, да разберат кои са, те се препират и се налагат и гърмат от амвоните и приличат на същите фарисеи, които казваха, той не е добре, как ще му ядеме тялото и как ще му пиеме кръвта. Ами той е същото. Както тогава евреите казваха, бя си има, как да му ядем тялото, да му пием кръвта. Днес по същия начин говорим. Как ще му ядем тяло, ние да не сме вика канибали. Един пастир казва, аз да не съм канибал, вика да пия кръвта и да ям тяло. Аз пия символ. Ема, нема, със символ се препъваш.
Препъваш се в символите, препънахте се в братята и сестрите на Исус. Препънахте се, учители, пастири, професори, препънахте се в братята и сестрите на Исус. И ние сме свидетели, нали, проповедничка е дошла в Канада в Пазарджик и пред мен заяви. Исус е имал 5 дъщери, родила ги Мария. И така Мария е родила 5 синове и 5 дъщери. И към ще си събудиш в ада, проповедниче. Нали? Ще си събудиш в ада, ако продължаваш да пробаваш това учение. Ха! Аз да не съм еретичка. Еретичка си. Еретичка си. Нека ме чуе. Ама тя е добра. Тая жена е много добра. Тя помага на хората. Нека си помага. Нека си помага. И ще се яви пред съдния ден и ще каже, Исусе, аз помагах към на хората, докарах помощи от Канада, защото тя е дошла от Канада. Не те познавам. Не те познавам. Ти, която изопачаваше Словото, ти, която изопачаваше Писанието. Какво е станало с тая проповедничка? Препънала се. Какво става с тия пастири? Препънаха се. Препънаха се, падат. Препъват се и падат. Ама ние се молиме, ама ние постимаме. Постете, молете се, правете какво искате. И много хора, които не са били християни, ходили са на църква да запалят една свещ, но са се страхували от Бога и в съдния ден ще им каже Господ, минете отясно. Защо? Защото гладен бех и ме нахраних, жаден ме напоих, тъмница и ме споходих. Болен бех и ме посетихте. Без да са знаели или без да го правят с цел да получат награда или спасение или нещо. Отивам да посетя някой болен, за да може да отида в небето. Вече си го изгубила това посещение. Правиш го не заради това, а правиш го защото от милост към болния, от милост към брат и към сестра ти да му помогнеш. Нали, аз благодаря на всички тия, които давах възможност, нали, немах нужда нито от храни, нито от питиета, нито от нищо, но идваха хора, носят торбите, викам, носете на други бе, аз да ви натрупали тук в кухнята. Имам за цял месец яда и пия. Носете, но трябва и да даваме възможност на тия, които искат да занесат, да искат да дадат. Но да не го правиш с тая мисъл, аз сега ще поседа един затворник и Господ е задължен да ме сложи отдясно. Аз сега ще направя това. Правиш го, защото обичаш човека, защото обичаш. Ето тия, които го правят, нали, и го вършат от любов, те ще се очудат в съдния ден и ще кажат, чакай Господи, ние кога го направихме? Доколкото сте го направили на тия малките, на мене сте го направили. На мене сте го направили. И затова трябва да отиваме при Бога с едно единствено, една единствена мисъл. Благодарение. Благодаря ти Господи. Господи, благодаря ти, че ти ме призова. Благодаря ти, че ми помогна да намеря Евангелието. Благодаря ти, че повярвах. Благодаря ти, че ми даваш думи на молитва. Благодаря ти, че ми даде еди какво си. Благодаря ти, благодаря ти, благодаря ти, Господи. И ще има много изненади. За това именно говори апостол Павел, нали? В тая глава ще има много изненади. И тия изненади са точно в това, че евреите се стараеха, престараваха. Какъв беше фарисеинът? Добър човек.
Ние имаме такова мнение за фаризеите, че са лицемери. Обаче, прочетете Макавеите, ще видите там 6000 фаризеи са ги накарали за поклона на идолите, нито един не се е поклонил. Всички са били избити и са останали верни на Бог. И са останали верни на Бог. Дали всички християни от 6000, ако ни изкарат да ни разстрелят, до един ще оцеле. Дали сме по-верни? Какъв беше фарисей? Нито пуше, нито пиеше, нито блудствате, нито прелюбодействаше, даваше десятък от всичко, що придобие. Постеше два пъти в седмица. Кой от вас пости два пъти в седмица? Постеше два пъти в седмица. Човек, но Исус не го одобри. Защо? Защото Той гледаше на това, което е. А Той не гледаше на Бога. А Он е грешник, митъра. Той знаеше какво представлява. Прости ми на мене грешника, Господи, прости ми. Митъра си отиде оправдан. Митъра си отиде оправдан. И тия примери, които Исус ги дава. Един човек паднал там на пътя, налетел на разбойните. Минава един свещеник. Свещеникът го е погледнал. Ранен. И сигурно си е казал, брей, този човек как е пострадал, какви лоши хора има, нали, съчувства му, сигурно много го боли, дето се го били и се е заминал. Минава левитина и той. Как бе човек, как си налетял така, едни разбойници нападнаха, му ограбиха ме и пребиха двой. Тие лоши хора и той си отиша. Минава един на Самаряни, нали? Защото по това време, когато Исус говори, евреите им мразят Самаряни. Те ги читат за езичи. Самарянин минава, вижда го, че е пострадал. Нищо не го пита. Веднага го превързва, помага му, качва го там, закарва го в търно премие. Казва на съдържателя. Ако нещо похарчиш, потрошиш, пише Библията, като се върнеш, ще ти доплатя. Кой е ближния на този пострадане? Ми това дето му направи добро. Е, свещеника не знаеш ли, че трябва да се прави добро? Левитина не знаеш ли, че трябва да се прави добро? Не знаеш. А той не знаеш. Самарянина не знаеш ли, че трябва да прави добро? Ама го направи. Ето, брат Тодор нещо е закъсал там с колата. Идва един човек, говори малко на развалено български, ливанец, и търси начин да му помогне. И му е помогна. Нали? Утре, той ливанец Господ ще му каже, ела тук, минал дете, ти помогна на моя син, който бърза. И не ще пари, казва, Господ ще бъде награда. Иска пари да си плати. Господ да бъде награда. Не, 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 наградата ми от Господ. Не ме интересува. Мисломани сигурно. А? Мисломани ли беше? Не каза, аз му заговорих за християни в Ливан. Той каза, че имало много християни в Ливан. И католиците не казват. А на мен ми се обаждат по телефона, нема да даваш такива примери. А какви примери да дам? Какви примери да дам? Нали? Като тия, този случай в Сърница, сега в Сърница, нали? Я дава там, аз там бех закъсал, през зимата. И като ми видяха хората, донесеха ни такива дебели талпи, служиха под гумите на колата, помогнаха и изкараха, и аз карах един зил, голем тежък зил, беше заорал там и вадиме пари да платиме същия начин. Не, не, не. Закъсаме се и не може да закъсаме някакъв път. Ето го. И след малко носят един котел, бел котел такъв, пара, топло мляко. Да пинете, вие да се измръзвате и момчета. Бе нещо да си платим по-немя? Не, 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 нищо не да платим. А
Аз съм го запомнил. Защо съм го запомнил? Защото в такъв критичен момент е дошъл на помощ. Такъв критичен момент идва на помощ. И други примери и в пустинята там, и в къде аз съм християнина, новородения кръстения минава по един се, един арабин се проснал пред френското посолство там в Кайра, аз минах по край него. Помислих си да отида да му взема една кола или нещо и му отминах. Отминах, не като парисей, не като нещо. Тази играта и гръда. И така, отминам на другия ден, там, точно там, на това място, колата ми спря. Не иска да работи. Не ще. И Господ ми показва. Мина по край него като фарисейно. Мина като левитин. Мина като свещеник. Той човек умираш. Защо не му даде една чаша? Ами, защото е арабин, па тук арабите могат да ми се разсърдат. И така, нека да се огледаме, да видим ние от кои сме. От тия, които имат претенции, претенции, че са християни, или от тия, които гледат да помагат на хората, защото искат да им помогнат. Искат да им кажат две думи за Исус. Е, ще срещнете съпротива, ще ви кажат. И вижте отношението тук, което говори апостола за това, което Господ не се церемони и не се разправя с хората, ние ще постим 40 дни, ние ще се кланяме, ние ще правим това. Него това не го интересува. Той казва, ето това е Пантелей, ще ви бъде спорен. И край. Къв ще да е Пантелей? Той го избира. Той го избира. Той се избира и съдва е за гняв, като фараон. Избира го, издига го, държи го, нали, оставя го. Но от друга страна пък има призив, има Божие Слово. Който дойде при него, няма да бъде изпаден вън. Който се смири, няма да бъде изпаден вън. Но ако човекът се инати и се възгордява и се перчи, той ще го остави да се закоравява, за да може после да го удари и да го смази. И това е негова работа. Нема ли право той да се избира съд за почетна и съд за непочетна употреба? Той го прави. Каквото си иска, това прави. Защото е Бог и е справедлив. И по принцип, духа на Евангелието е милосърдието. Не човешката правда и святост и перчене, че ние сме нещо, когато сме нищо. Когато апостол каза, че какво са нашата правда? Мръсни дрипи, това е нашата правда. Мръсни дрипи. Това е записано. Това е слово, това е истина. Това е истина. И затова именно отговарям на брат Сава. Затова стават и царена на невярващи човеци, защото невярващите са благодарни, а вярващите идват с претенции. Аз съм кръстен Святи Дух, аз съм новороден, аз съм син на пастир, аз съм внук на свещеник, аз съм е никакво, аз съм. И си отива с това аз съм. Доминава си с него. Другия казва, аз съм грешник, Господи, съгрешил съм, много съм съгрешил, много съм съгрешила, смили се над мене, Господи. Това го виждам, ето миналата година, нали, Господ и цари на около 10 души от рак. И аз пред очите ми са тия хората. Съгрешавала съм, много съм грешна. Тега, да се помолим. След една седмица зуба. Пет пъти я гледаха на рентгена и не мога да намеря рака. Рака го нема. И честно, рак на белията. Други, аз ще поста 4 дни, няма сега в Берлинен пост, викам, няма да стане. Отиде си, жена. Няма да стане, разберете ме, не дайте, вие правите схеми и ги предлагате вашите схеми на Бога. Той няма да им обърне внимание на тия схеми. Разберете.
Колко хора постиха за Виктор Вирчев? Колко хиляди хора се молиха? Неколко десетки хиляди се молиха за Вирчев. Защо не стана? Ами защото Господ решава. Ама ние ще постим и обажда се Стефан Димитров. Тука ми се обади, като бех тука на телефона, вика, ние сега постим и се молим за Вирчев. Вичем и ние сега ще се молим след малко. И какво стана? Нищо. Защо? Еми, защото е на грешна основа. Ние ще постим, ние ще правим това, ние и Господ го не. Ние. Еми, айде вие, айде. И това важно учение. Ще пееме и Господ ще го изцели. Пейте си. Пейте си, нали сега. Защото аз бех в Кармали и там една сестра става събранието, ние отидахме преди болен, тежко болен от рак, не се молихме, а пяхме. Започнахме да пеем, слава, нали там, слава, благодарност и така нататък, пяхме, вика и човек оздравя. И сега да пеем и за тоя и той ще оздравее. Но няма да оздравее. Как няма? Няма вече. Това е лъжливо учение. Това е лъжливо учение. Вие може да пеете колкото си искате. Но ако болният не изповяда греховете си, ако не признае греха си, ако е извършил смъртен грех, пейте си колкото си искате. Има Слово Божие. Апостол Йоан казва, ако некой е извършил смъртен грех, не казвам да се молите. Нема смисъл да се молите. Нема смисъл. Нема да стане. Кога ще стане? Когато болни изповяда греха си и каже, извърших това, извърших глупство, прелюбодейство, откраднах, това направих, предадох братята на Исус, тогава получаваш изцеление. Иначе могат се молят милиони хора, няма да стане. Защо? Защото е записано, Святия Дух го е казал, чрез апостол Йоан. Не казвам да се моли, няма смисъл и да се моли, няма да стане. Да изповяда греха си. Ето, аз ви казвам за тия примери. Съгрешили? Да, съгреших. Митко Шив, съгрешили? Съгреших и Бог го изцеля. Кво съгреши? Това. Мен не ме интересува. Съгрешили? Съгреших. Какво направи? Имах един аборт. Излизам аз, молих сме се, излизам и тя казала на Цвет. Излагам го Петър Велев, 4 аборта и умре. И уме, ето. Излагам. И като ме излагам, аз не ги изцелявам хора. И Господ те слуша, бе. И 40 аборта да имала и каже, имаш 40 аборта, Господ ще да изцели. Защото за него, какво е греха? Какво е? Нема никого. Ама казваш истината, не мога да лъжеш и да искаш изцелени. Няма. Не става. И затова, защо се получава така и с Израел, че ако Израел са като морския пясък, само малцина ще спасят. И ако Господ не ни беше оставил остатък като Содом и Гомор, ще заприличаме. Ма това се отнася и за евангелските християни. Същото се отнася. Ако Господ не остави от нас хора за спасени и бъдат спасени, на Содом и Гомор ще заприличаме. Ама ние имаме това, имаме онова. Какво имате? Какво имате? Всичко е Божие. Ма ние имаме дарби. Немате никакви дарби, това е лъжа. Дарбите принадлежат на Господ Исус Христос и Той дава. Комуто искат. Святия Дух дава способност, на който се иска. Той, Святия Дух, дава дарби. И способностите на хората да правят едно, да вършат едно, да говорят друго. Може ли човек да изцели болен от рак? Не може, разберете го. Не гледайте на човека. Нали? Плавен Петров изцелил човек, не е верно. Плавен Петров не може да изцели човек болен от рак. Илия Миланов не може да изцели човек болен от рак. Разберете го. Аз не мога да изцеля човек болен от рак. Аз съм свидетел на тая сестра, за която ви говоря.
Нали, аз съм се помолил, положил съм ръка, помолил съм се и съм се отишъл. Аз не се. Отива на скенера, гледал рака, го нема. Е, аз си извадих рака от гърдите и от белия дроб. Нали? Господ е който и царава. Господ е той, който и царава. И това е. И това е, което Израел правеше. Нали, ще постиме, това ще правим, ще спазваме съботата, ще даваме десятък и Господ ни е задължен. Не ни е задължен. Не ни е. Той си прави каквото си иска. Взима малко кал и от него прави със започната употреба. Защо Якова възлюби, а Исава наврат? Защо? Още не беха се родили. Защо? Ма защото е Бог, бе хора. Защото Бог е всемогъщ. Бог е вездесъщ. Бог преди 2000 години е знаел, че ще се роди един човек, който ще се казва Панчо. Той е знаел, че ще се роди Панчо. Той е знаел. Кои са родителите? Откъде ще мине? Какво ще бъде? Какво ще стане? Той всичко това го знае. И знае, но това е Бог. Но това е Бог. Бог знае 8 милиарда човеци, ако живеят на земята, той знае на всеки един от какъв ген е, откъде е дошъл. Нали? И той го знае. И той знае, че този човек, еди кой си, Панчо, ще стане християнин. И ще бъде ревно те християни. А тук казва апостола, нима в Бога има неправда, като избира един от друг отвърде. Още преди да са се родили. Избира Яков, отвърде и сам. Той преди да се родят, той знае. Кой за къде е? Защото е Бог. Това е негова власт. Ама ние ще пазарим, ама чакай Господи, ама ние българите и сега българите сме били от специален ген, нали? Който идвал от преди траките тук на тази земя, сега археолозите са открили, че 90% от българите имаме такъв ген, тракийски ген и не сме нито славяни, нито прабългари, нито не знам какво. А какви сме? Какви сме? Американци ли? И какво значение има за мен и за тебе? Какъв ген си и откъде идеш? Но историята показва. Прабългарите са дошли оттам, некъде. И сега има в Русия остатък от тия прабългари. Остатъци от прабългари, само че са мюсулмани. Има българи градове там, в Болград. Нали, аз бех в Болград, ходиш по улица и всичко говори български. Чисто български език се говори по улиците, в трамвая, на всеки да се говори на български. Целият град. Бесарабия. Бесарабия, за Болград. Сега са решили нещо да го разформироват града, не им харесва да не стане Българска република. Ама български език. И сега, нощи, нали, една учителка е казала, нали, на децата, казаха ми, нали, едно дете, учителката им е казала, че не Кирил и Методи си смисли българската азбука. И детето попитало, но той е първи или втори клас. А кой? Другаря Ленин. Другаря Ленин е измислил българската азбука. Е, каква е тази учителка? И тази учителка ще каже, аз съм християнка. Да не мога да бъдеш християнка. Християнко, трябва да говориш истината. И в Банат също. Банатските българи. Да, банатски и други. Пак в Румъния. Може ли да... Не знам какво.
Какво това, че Бог, желайки да покаже славата си, издига фараона и го събара? Издига някой велик такъв вожд и го събара. Нали, аз чета там, по случай 100 години от раждането на Ленин, издигнал го е, нали, Господ. И в църковен вестник, нали, на първа страница пише, че най-великият пророк на всички времена е другар Ленин. А Ленин? Антихрист. Пророкува ли, че Съветския съюз ще се разпадне? Пророкува ли, знаеш ли, че се разпадне? Не знае. Какъв пророк? Какъв пророк е? И това го пишеше в... Напишете си 100 години от, нали, рождената дата на Ленин и потърсете църковен вестник. Ще видите какви копоти. Около 71-72 година. Точно 70-та година. А, или 70-та. 70-та година, да. През април, цели април, вестниците пишат и величават църковните вестници и другара Ленин. Включително и негово светещо патриарх Кирил, нали, той излиза със свободни статия и величава Ленин, праща телеграми до този посланника на Съветския съюз за великия Ленин и така нататък. И точно след една година негово светещо умира. 71-а година, малко преди рождения ден на Ленин. И сега, ако гледате православната телевизия, през ден, през два дава живота на патриарх Кирил, той е обявен за праведник на народите. Да. Той е обявен за праведник на народите и ще се постара да го канонизират за светия. За светия. Идеята е... Аз мисля, че няма да стане, защото те искаха да канонизират Иван Гама, не се получи. Идеята е да карат подред патриарсите да ги канонизират. А, не само един. Да, за това Кирил, да после... А, па после и следващо. Николай. Праведник на народите. Кои народи върте? На всички народи, бе. Той е праведник на народите. Това не го няма придържа. В Пловдив има паметник, праведник на народите. Има диплома, която е предадена на неговите родини. Специална, не, някаква грамота. Грамота, която е предадена на неговите близки, неговите родини. Праведник на народите. Нали канонизираха от Руската църква? Нали канонизираха свещеника от Руската църква? Дето е долу. Да. Еми, хода там студентите, студентките, цяло време търчат по кафенетата, по дискотеките и накрая му напишете една бележка там да, нали, очи се върхиме да си взема това изпитите, взима си изпитите и става докторка. Е, каква докторка? Ако по така, а по този начин се взимат изпитите. Той е светия на Старостилците. Старостилците на Олгата. Заради руснаците. Не, да. Не, защото. Той е пулската. Но я съм е влоги, бил съм на Омайва. На Мужаха. Какво прочие ще кажем езичниците, които не търсиха оправдание, получиха оправдание? Получиха оправдание езични, без да го търсят. Как? Като повярвали. Като повярвали. Има много случаи, нали? Има един случай в... Действителен случай. В Америка, в един град, едно момче, което е от евангелско семейство, много добро момче. Се вбиват. Вбиват се с някакви младежи. И той удара някакъв младеж, той младеж пада, удара си главата. Наскоро имаше такъв случай. Удара си на бордюра главата и умира.
И в Америка на времето е било око за око, зъб за зъб. Нали, убиеш ли човек, осъждате на смърт. Обаче града, хората го познават, това момче и казват, това е много добър, станало е случайно. Нали, ние се застъпват, се събират подписи за него, добро семейство, няма криминално досие. И отидат при шерифа и шерифа казва, добре, ще го, щом е добър християнин, ще го посетя в затвора, но се облича като свещеник. Имало си заповедта за помилване. Отива при него и му казва, младеж, нали там шефа на затвора му казва, дошъл е тук един човек, иска да говори с тебе, той е свещеник, той му казва, не искам никакви свещеници тук, да се макат. Той отива и го моли, младеж, искам да поговоря с теб, махай се, не искам да ти видя. Махай се от тук, не искам. Моля ти се, отдели ми малко време, искам да поговоря с теб, махай се. И той казва, добре, тръгвай се. Идва шефа на затвора и му казва, знаеш ли кой беше той? Знам, нека поп. Поп. А той от друга деноминация ли е? Не бе, не бе, слушай. И какво става? Това вика беше шерифа на града и носеше заповед за помилване, която ти отвърна. Върнете го, късно е. Така Исус сега идва и ни кани. Петре, покай. Абе, е, ма той идва в името на... Не като Исус, а като човек. Панчо, другия Панталей, Христо, некой друг. Панчо, покай се. Брат Христо, покай се. Няма какво да ми говориш. Не искам да слушам. Е, няма брат Христо да кажа. Не искам да слушам, го давам за пример. Може да кажа. Ако кажа, не искам. Абе, ти ли ще ми говориш, бе? Аз имам новорождение, аз имам кръщение Святия Дух, аз имам дарби, ти ли ще ми говориш? Ти ли ще ми съдиш, бе? Иска да отида при един пастир от... както да е, от провинция. Господ ми каза, иди му, кажи, да се покажеш, защото ще умре. И аз отидам при него и той ме посрещи. Ти ли ще ме съди, бе? Ти си ходил, вика, при баптисти, ти ще ми даваш акъл. И аз се разкарах. И аз се разкарах. След три дни умре. Аз се разкарах. Ти ли ще ме съдиш? Ти си ходил при баптистите. Какво като съм ходил в Александър Невски? Какво като съм ходил в методистката? Ходил съм. И какво? Голем грях си извършил, щом си стъпил при конгрешаните или методистите. И така ония, които търсят спасение чрез дела, чрез правене на нещо, чрез дарби, чрез служения, чрез нещо друго, а не чрез милост от Бога и вяра, че Господ ще ни помилва, ще се измамят. Ще се излъжат. Това иска да ни каже апостол Павел. Ще ни излъжат. Защо? Защото ще се препърнеме в камъка. Ще се препърнеме и ще си помислим. Аз имам това, аз имам това, аз имам това. Аз имаш и накрая нямаш нищо. И накрая като Лаодикия. Какво има Лаодикия? За богатях нямам нужда от нищо. Гол и бос. Да не бъде с нито един от нас. А всички да пристъпим към Бога. Господи, грешен съм, съгреших и днеска в мислите си. Съгреших против комшията, нещо против еди кой си.
против жена ми, против мъжа ми, против баща ми, против майка ми, против... Съгреших, Господи, осъдих, подиграх се, присмях се, милост, Господи. И така, по милост, разчитаме на Божието помазание. И докато в 8 глава имаше толкова много обещания, тук има сериозни предупреждения. Нали, в 8 глава знаеме колко много обещания има. Нито Бог, нито Исус, нито височина, нито дълбочина няма да ни осъжда. Ония, които сме в Христа Исуса, но дали сме в Христа, дали Христос е в нас, дали Святия Дух е в нас. И ако е в нас, не бойте. Не бойте. Ако не е в нас, тогава трябва да се смирим, да признаем, че имаме нужда от Спасител, от Изцерител, от Освободител. Имаме нужда от Освободител. И така да бъдем от ония, които няма да се съблазнат от камъка на препъване, а на този камък ще изградим нашата вяра. На този камък Исус Христос. На камъка Господ Исус Христос. На този камък ще изграждаме вярата си и ще уповаваме на Него. На Него, на това, което Той е казал. На това, което Той е казал. Трябва да приемеме да бъдем водени, ръководени от Святия Дух. Нали, в събота ми задава, тихо ми зададе, тихо мир, нали, може би чухте този въпрос. Ако един човек няма никакви дарби, нали, а чете Божието Слово и точно го изпълнява, няма никакви служения, няма служения, не е, нали, служител в църква, а точно изпълнява Божието Слово, ще се спаси ли? Ако точно изпълнява Словото Божие, ще спаси. Но работа е това, че това Слово казва. Говори за служение. Нали? Говори, че трябва да отидеш при болния. Говори, че трябва да отидеш и да кажеш на ближния си, на роднината си, повярвай и да спасиш ти и твоя дом. Ако не го направиш, какво изпълняваш? Седиш си дома, нали? Ядеш, пиеш и изпълняваш Словото Божие. Как го изпълняваш? Има и такива, нали, които не могат да ходят. Ама те могат пък да се молят. Могат да изпълняват друго нещо. Да се молят за болни, да се молят за тия, които са в изпитания, да се молят за мисионери, да се молят. И могат да правят нещо. Но пак ви казвам, всичко това трябва да става естествено. Да обичаме хората такива, каквито са. Грешни, нечестиви и пак да ги обичаме. И пак да им помагаме, на тия грешници да им помагаме. Защо? Защото не знаеме кой е грешник, кой е правил. Само Бог в съдния ден, единствено Бог ще каже кой е достоен и кой не е. Само Той. Тази скоро една сестра и каза, гледала там една жена в една църква, дали погледнала е така, така, че тая жена изобщо не е духовна, не участва в живота на църквата, но преди една седмица отишла на църква и видела там, че е коленичила. Вика до вона и се моли. И река от сълзи течат от лицето на тая жена. Кой знае кой е в сърцето на тая жена? Само Бог. Само Бог. Само Бог. Нали? И тая жена, нали, помолила пастира да отиде, той няма време, няма. Той от... поканила друг пастир и той няма време. И той няма време. А Бог има време. И тя казва, като я видях, нали, и аз за себе си казах, Господи,
ние сигурно ја презираме, че не е духовно. А солдите, а солдите. Затова само Бог може да каже. За всеки един от нас, кой е достоен и кой не е достоен. Ние не може да кажем. И затова казвам и за... Понеже ме питат, или кой може да участва в Господна трапеза. Нема достоен ни един. Ни един нема достоен да участва с Господа. Но има неща, които трябва да се спазват. И ние ги казвам. Нали, не можеш да отидеш на проститутка и оттам да отидеш на Господна вечера. Знаеме какво стана с Николай. Ходих на проститутка и после отиде и вземах от Господната вечера. Върна се дома, удари майка си и уби майка си. Само уби майка си, уби майка си. Това е действителното. Не е редно хора, които не са кръстени във вода. Ама не, те са кръстени в православната. Може да са кръстени и в католическа. Що ми кръстен във вода, в католическа или православна, или англиканска, или евангелска, каквато ще да е във вода, може да участва. Ако не е кръстен, не е редно да участва. Защото е езичник. Защото трябва да се кръсти. Защото е казал един свещеник там. Сестра ми го е чула, това не е попара. Това е кръвта на Исус, това е тялото на Исус. Това не е попара, вика, идва те и вярваш ли ми и не вярвам. Може да вземем, а не може да вземеш, щом не вярвам. Ще получиш шамар като вземеш. И всеки си знае, нали, за себе си, да се огледа. Не мога да кажа аз кой е готов, кой не е, нали. Но мога да кажа, това трябва да се съобразяват. Един пастор казва, отива цамбурва във водата, излиза и си пали цигарата. Еми... Отиваме ние с брат Димчо в един град, айде няма да казвам кой град е, в Северна България. И търсиме 50-та църква и те ни казаха, това там има евангелска църква. И то е 10 без 15 минути и ги гледаме там и казват, ей ви там уния двамата са пастири. Отиваме ние тъй, ние така стълби се погачихме, но те двамата запалили цигари пред църква. И като ни видяха, викаме, търсим евангелски, те угасиха цигари си. Ме викам, не ги гасите, не се притеснайте, ние не сме полицаи. Ние не сме полицаи. Търсиме 50-та църква. От тук ще мине, това е методистката. Отивам на спирката, там един брат, много духовен от Зъбчето, баща му е пастир. И като го доближих, той запалил цигарата зад това, отзад, нали, навеса. И аз оттам го виждам и той като ме вида и сложи цигарата в жоба. Викам, брате, здравей, слава на Бога, с левата ръка, защото вътре, ако пуснеш цигарата си, изгори джоба. Не бой се, нема да кажа на бащата. Нема да кажа на бащата и не бой се. Какво да го правим? Пуши момчето сега, да го обесим. Ама като пуши и пие и като върши други работи, да не парадира там. Да не парадира аз. Нали, ако елементарни неща, не може да се справиме с алкохола, с цигарите, с секса, с други неща, за какво ще се справиме с другите съблади. Но, пак не е моя работа. Господ ще го прецени и ще каже, това момче може да има сърце за Бога. Нали, не може. Една сестра идва на времето в Конгрешанската църква се събира. Брат Петре, не му вярвай на това Димитър, електротехника. Виде го, крие се, вика там за църката и пуши цигари. Викам, добре. Идва Димитър, да се молиме за него, за жена му. И аз го питам. Брат Димитре, искаш ли да се молиме за тебе, Бог да ти помогне да оставиш цигарите? Искаме, брат, бе, искам, ама не мога, бе, крия се, да не ме видят вярващи. Защо се криеш, бе? Лесно напред да се молим, бе.
Защо се крие? Защо се крие? Защото го осъждат лицемерите, които мислят, че като не пушат, вече са големи светци. И какво като не пуша? Е, аз като не пуша, каквото. И Библията пише, като не пиеш, какво му правиш на Господ? Какво му правиш на Господ, ти като не пиеш? Ами не се тровиш, като не пушиш, какво му правиш на Господ? Като не взимаш наркотици на Господ, какво му правиш? Нищо не му правиш. Това е направено за тебе, за да може да си здрав. И да доживееш до дълбока старост. Ма и да доживееш до дълбока старост, пак ще се отидеш. Не може, трябва да се отидеш. И затова пазете се от осъдителния дух, който е лицемерие. Лицемерие, което Господ не го одобрява и това беше духа на фарисейна. Благодаря ти, че не съм като тоя грешно. Аз съм много голям светец, а Господ не го признае за светец. Не го призна. Отиде си неоправдан. Въпреки, че даваше десятък, въпреки, че постеше два пъти, въпреки, че редовно ходеше на църква, въпреки, че изпълняваше всички обичаи на еврейската религия. Има ли въпроси? Е ли някой да добави нещо? Относно Божия избор. Бог избира когото си иска. Но спасението е по живо. Тук не е въпрос до някакъв каприз или своеволие, или някой би го казал, вярно, че е Бог, ама е така просто. Защото всичката мъдрост е в Него. И всичкото знание е в Него. И въобще не можем ние да разберем Божия път. Избиране, така го казва Светия Апостол, обаче трябва да сме наясно, че Господ това, което върши, има цялото основание да го направи. И то е за наша полза. Като казваме да угодим на Бога, всъщност ние угаждаме на собственото си спасение. Нека да го погледнем от тая гледна точка, е толкова просто. Не е да смятаме, че удовлетворяваме някакъв каприз на Бога, като пред човешки началник, нали, и понеже сме свикнали на началниците да угаждаме, каквото кажат, да им угаждаме и значи ще сме добре в службата. А това е различно. И по тая причина да го някак си може с едни и същи думи, но като мисъл, не, може би е полезно да го мислим по другия начин. Да, друг, някой да свидетелства нещо, да каже. Брат Христо го чувърка, ама така, ладин. Чакам другите, понеже да не взимам. Кой стих? Апостол, това много добре знае, че спасението от Бога, обаче във втори стих, в третия стих казва, абе аз да съм жертва, само и само те да повярват. Точно така. Точно. Той добре знае, че... За евреите? Да, предлага се той да се жертва, макар че добре знае, че това няма да мога да жертва. Аз да бъда отлъчен от Христа. За моите братя, моите сродници по плът. Ами има такива хора, които се молят, Господи, детето ми, Господи, майка ми, баща ми, роднините ми, нали, страшно е. Страшно е майката да види детето, че упърнат в ада. Страшно е майка, това детето да види майка си или баща си в ада. Страшно е. Страшно е. Ние трябва да им прощаваме. Ние трябва да се молим за тях, докато сме живи. Докато сме, защото ето аз съм срещам хора, които не могат да прости на баща си, не могат да прости на майка. Не могат да прости, защото се развели. Ами те се развели, а ти трябва да им простиш. Ако ти не им простиш,
те ще се будат в ада. И ти ще се радваш ли? Ще се радваш ли? И сега слушам един проповедник там да гърми от тавона. Брати и сестри, ние сме роднините. Нашите роднини по плът, баща, майка, братя, сестри, те вече като умрем ги няма и на небето сме ние там. Е как ще отидеш небето без детето си и без майка си? Нали, казвал съм и това, примерно, Етрополе, когато един пастир се качи там на вълна. И царената не са важни, важно е спасение на душата. И аз се качих след него. И казвам, ако детето ти умира и лекарите казват, аз съм, ние сме до тука. Ние сме до тука, детето ти ще умре. Ще бъде ли важно и царението? И той, Господи, детето ми да не се разболее. Какво е това? Лицемерие, бе, братя. Лицемерие. Когато е неговото дете, важно е царението. Когато е детето на комшията, това не е важно. Важно е спасение на душата. Спасение на душата му е важно. Лицемерие. Знаете да давате добри деяния на своите деца. Да. Така по моя преценка, около 90% от греховете си не са, от греховете ми са останали, ако не и повече, 99% са неизповядани. Поради неизповядани тия най-смъртните, нали, съм ги изповядал, да кажем, нали, не да кажем, ами и то даже наскоро така си. Преди година, колко беше, за пръв път пред свещеник отидох, нали, посетих се, всички смъртни грехове ги, нали. Обаче, някъде около, премълчавам много, това да остават неизповядани, не от срам, че какво ще, ако ги изповядам какво, ами да не занимавам хората с... Ама така е, няма нужда да ги занимаваш. Свещениците се оплакват, че идват хора при тях с цели пермани, списъци и ги занимават с грехове, които не са смъртни. Ама те им разказват подробно. Те им разказват как са го направили, как са извършили грехе, викаме. Ти, аз не съм, нали, аз съм чувал, свещеник казва, аз не съм кофа за воклок, тук са ми идвате да ми разказвате вашите си истории. Смъртни грехове се изповядат. Грях за смърт. Апостол Йоан казва, ако видиш брати, че се грешава, моли се за него и Бог ще му даде живот. Нема нужда да го изповядаш. Не смъртен грях. Но става въпрос за смъртни грехове. Сега, 50-та църква си е избрала трима смъртни грехове. Три. Нали казва, че има три смъртни грехове. Православната 7 смъртни грехове. Обаче, истината е, че всеки грех в Библията, в който пише той човек заслужава смърт, е грех за смърт. Стария завет, където пише там 27 глава, всеко това проклятие, което пише там да бъде анатема, щом е анатема, то е грех за смърт. Анатема означава отлъчен от църквата за вечността. А за вечността това е духовна смърт. И това ние казваме, ония, които проповядват, че Дева Мария е родила като тая пастирка от Пазарджик, минали се казва. От Канада. От Канада. Че Дева Мария е родила 5 дъщери и 5 синове, тя върши смъртен грах. Тя върши смъртен грах, защото е записано на Вселенски събор. Който говори за Дева Мария, че е родила друго дете, освен Господ Исус Христос, да бъде анатема. Събрали са епископи от целия свят, да бъде анатема. И тия пастири са под анатема. Те вършат смъртни грехове. Ако не изповядат греха си, заминават зада. Може да са пастирували 100 години. И ще се учудим за такива хора. Защото това е дух. Това е дух на ерес, който ги е хванал и не ги пуска. И аз миналия път го казах и пак го казвам. Момчета, кажете ви, това са двама пастири. Кажете само това. Господи, ако съм се заблудил,
Ако съм се подвел, ако съм ме излъгал и лъжа очите, и аз съм проповядал, че майката на Исус е родила 5 дъщери и 5 синове, моля те да ми простиш. Отричам се от това лъжливо учение. Знаете какво отговарят тия мъже? Не мога. Пастир, 50-ти път. Никога няма да го каже. До 2 часа сме се разправили с тек, до 2. И баща им, с баща им. И той ни моли. Моля ми се, останете, спете тук. Абе, кажете, че сте сгрешили, бе. Кажете. Не, ние сме убедени. Гордост. Защо сте убедени? Защото ги е фанал този дух на ерес. Това е дух, това не е само една приказка. И тия хора са под проклятие. Съжалявам, млади хубави мъже отиват в Афана. И казвам на баща им. Пастири в 50-та на църква. Пътуват зада, не са само те. Той е тук на 50-та на църква, къп е. И той за там пътува. Той даже го слушах негова проповед. Тя ги е родила. Така ли? Тя ги е родила. Добре. Цецка на Николай. На събранието на... Е имало спор там. Дали тя ги е родила, той е прекратил спора и казал, тя ги е родила. И веднага се разболе и си замина. Тя ги е родила. И аз съм ровен сън, не можа да влезе в небесното царство. Съгрешил е против девицата. Коя е девица? Коя е девицата? Деми, все, нали, Присно Дева. Присно Дева. Съгрешил е против девицата, не можа да влезе. И каква полза цел живот живее? Аз го знам е от толкова. Целият му род съм се молил за тех. Надето е казала на сестрата, кажете на Петър Велев да се моли. Тя, аз съм свидетел, когато Господ и цари, неговия Вучо, там, как се казваше, Ставри, от Бюргер, и цари го, Ставри го помни, от Бюргер го и цари. Ма, баба му, майка му беше болна от тиваше тумър главата с разсейки по вътрешните органи, и Бог е и цари. И Бог е и цари. И сега, когато са му казали, нали, Леля му е казала, извикайте брат Петър, той е казал, много му благодаря за Христовата любов, която има към мене, но не имам нужда от него. Защо? Защото аз ще и да му кажа, Викторе, покай се за тия думи, тя ги е родила и Бог ще и цели. И Бог ще и цели. И сега пастирите, Бабринския, другите, и как не се намери някой с дарване и целение, Виктор да бъде изцелен, ама няма да бъде изцелен. Той трябва да си признае греха и трябва да каже, съжалявам, излъгах народа. Излъгах народа, че тя ги е родила. И една сестра, която... Галя, Галина, вижда във видение Исус Христос, търнения венец и казва, убиват майка ми. Пастирите убиват майка ми. Как я убиват? Да убиват авторитета на майка ми, като ги запердаши после и се казва, ама как така, няма ли тук дарби за изцеление? Има. Има дарби. И се инатат, и се... Защо се инатат? Защото са вързани. Дявола ги е вързан. Дявола ги е вързан. Да клеветиш, да клеветиш точно... Точно, точно нея, нали? Тази, която Бог е избрал от отровата на майка и който е избрал от вечността единствената жена да я клевети, по тя е като нас. Баш като вас не е. Точно като вас. Нали? Аз съм ви казал, кога ще бъдете като нея. Когато зачените без да познавате мъж и когато сина ви умре и възкръсне в третия ден, ще бъдете като нея. До тогава си налагайте парцалите. Ще бъдете като нея. Това да не излиза от устата ви. Защото аз съм го чул от маса и от баптистката и 50-та на църк, ние сме като нея. Бе. Как ще бъдете като нея? Бе? Ето го. Това може да изповядаш, което си извършил грях за смърт. А това е грях за смърт. Аз ви казвам. Проповядването на тая ерес, че Дева Мария родила 5 дъщери и 5 синове, е ерес и е грях за смърт. И аз казвам на тая Минка от Пазарджик, от Канада е дошла пастирката,
Ако не се покаеш, ще се събуди в ада. Нека ме чуе. Ама аз съм длъжен да й кажа. И тя мисли, че я мразя. Напротив, аз я обичам и искам тя да се спаси. Но ако тя продължава пазържик да го проповяда по баптистските църкви, ще се събуди в ада. Защото заразява хората. И сега ето той дойде в събота. Вика всички евангелски църкви, пазържик го проповяда. Че това са братята на Исус, че Дева Мария родила още 5 дъщери. Това го проповядват по евангелските църкви, пазари. Друго евангелие. Какво е това? Проповядват на нещо по-друго от това, което ние им проповядват. Галатяните 1:8-9. Ако не се откажат от тая ерес, ще се будат в ада. Съжалявам, ще ми боли като видя мои братя българи, да горят в ада заради това и над да проповядват тая лъжа. А тая лъжа е проповядвана по времето на Мартин Лютер. Са я проповядвали, за да каже Мартин Лютер, що за глупост е това. Майката на Исус да е родила други деца. За да го каже Цвингли, да го каже Калвин. Това са еретици, които еретици, казва Свети Йоан Златоуст, са се родили в синагогата. Там, в синагогата и разпространяват тая ерес. 1550 година са проповядвали същата ерес. А се застъпват Мартин Лютер, Цвингли, Калвин за защита на Дева Мария. И казват, що за глупост. А днешните професори и такива, какъв доценти, не знам какви. Ами да, няма какво да говорим, ние няма да спорим. Това са братята на Исус Христос. Ние няма да спорим. Добре. Ето. Ами ето тук, 9 глава, става дума за братя. В народностния смисъл. Ето, да. Ето, брат, Павел казва, братята ми. Братята ми. По плът, да. Израелтяните, да. Заради тях съм готов аз да бъда отлъчен. Заради тях, заради това техно закоравяване. Закоравяване. Православната църква, католическата, не има проблем с нали, девствеността на... Но по принцип, защо е така? Защото брат Тодор казва, защо ти си иска на тебе тя да е била като тебе? Защо ти си иска така? Защото е писано в притчи. Както пияницата мрази трезвения, така блудницата и прелюбодейката мрази девицата. Да. Това е закон, това е дух. Да, дух. И може да се обзаложи, че тия, които я проповядват, или са били блудници, или прелюбодейки. От една църква ме питаха, секса лошо нещо ли е? По този повод, точно. А, секса лошо ли е? Да. Секса Бог го е направил. Да. Секса Бог го е направил, но разврата дявола го е. Нали не може? Какво беше скоро тук иска? Или малеш ме пита, може да се ожени за разведена жена. Има такива случаи, нали? Когато се женят за разведени жени. Нали? Моя първа братовчетка, вчера бех на рождения ден на нейния син. Тя се разведе поради изневяра на мъжа й. Лида, знаеш ти. Да. След като той е хванат в изневярата, тя има право да се разведе за него и е свободна, казва апостол Павел. И тя не смееше да се. Но тя самова сън, че пред приятелто ще дойде един мъж, който също е разведен, поради обратната, пък неговата жена е изневерила, той ще направи нали, предложение, тя да се съгласи да се ожени за него и ще им се роди син да го кръсти Виктор. И това тя го е казала на мен преди 50 години. И тя се ожени за бремена, роди син и аз го кръстих, той е син Виктор и аз съм му кръстник.
И вчера му бех на рожден ден. Той е на 50 години. Ето, нали, по законите няма право. Няма право, но Православната църква казва, има право да 4 пъти да се жени и развежда, когато има прелюбодейство. Щом има прелюбодейство човека, който другия е свободен. Е свободен, но има по-великото, по-голямото е да му прости. Една сестра казва, хвана го с една ученичка в легло. Какво да прави? Можеш да го напуснеш. Още утре можеш да подеш молба да го напуснеш. Исус казва, по-прелюбодено. Но по-големото е да му простиш. Ще му проста заради децата. Ще му проста заради... Прости му. И сега той ми се обажда. Слава на Бога и така нататък. И това човек повярва. Прости му, тя ще получи награда за това, че мърши. Но има свободна воля. Има изключение. Сега той ме пита, мога ли да служа на една жена, която се разведе, сега с две деца. Това е твой проблем. Аз не мога да поема такива отговорности. Не мога да поема, нито знам. Защо тя се е развела? Нито знам. Даже съдиите не знаят. Защо? Нали? Защото лъжат, мажат там пред съдиите. Те не знаят, а аз ли ще знам. Но моли се на Бога, питай Бога, ако Бог ти каже, ожени се за тази жена, изгледа ти тия две дечица, защото бащата е бил някакъв престъпник или я е малтретирал и нещо друго. Но да поема отговорност не мога, защото казва, който се ожени за напусната прелюбодейство. Това го казва Исус. От друга страна пък Бог казва на пророк Осия. Вземи си жена прелюбодей и доби чада от нея. И ето тук казва апостолът, че точно тая, която е била непомилована, защото се е родила от прелюбодейка, тая дъщеря Господ ще я помилва. А не забранимо на Бога. Как ще стане? Нема да стане. Нема, ето този закон. Вземи си жена прелюбодейка и придоби чадо от нея. И това чадо, според закона, е под проклятие. А Господ казва, че това чадо, което се е родило от прелюбодейката, Господ ще го благослови. И някой може да му попречи. Ами не може. Има един Евтей ли беше вожд там, съдя на Израел, който беше роден от прелюбодейка ли, от блудница, забрал. Но Бог го избира. Бог го избира. И Бог си прави това, което си иска, защото Той е Бог, Той затова е Бог. Има пълен суверенитет да прави, което си иска. Вселената е сътворил и си прави, ама защо, откъде така Господ, защо гърмотевици, защо? Ами защото Той казал чрез пророците. Бури, гърмотевици, земетърси, наводнения, всичко е приготвено за наказание на нечестивите. Бог го е приготвил за наказание. Ама защо страдат и правени? Не знам колко сме правени. Не знам колко сме правени. Един там от рударци бил на полето и като запердаше гратушката, вика, стана целия станах син. Нема къде я се скрия, ама като ме пердашат, уния такова. Едри като орех и вика, чуда се къде я се скрия. Аз знам защо. Защото каза една дума против Бога. Затова нема нищо случайно. И аз съм бил на полето. На полето, значи на трупа е толкова градушка. Бой, обаче Бог е предвидил. Бех до една каруца там. Седнах долу от каруцата, пердаше отгоре, а каруцата толкова полет. Обаче мен не ме удари никаква градушка. Опазих се. Господ е промислил. Там си оставил някой човек каруцата и аз там под каруцата си. Кажи си, здравейте. Аз също искам. В момента се сетих това, което казваш. Аз също веднъж така ходих с багаж, пеша.
много да рече пешаходих с багаж, че нямах билети преди се пенсионира. И като заваля толкова силен дъжд при Александър Невски бях пеша за Орлов мост, да тегна от Кирков. И като заваля толкова силен дъжд, двете ми ръце са с багаж. Нямам чадър. И няма на къде да мръдна. И Бог така направи, че цялото около мен фел никакъв капка. А настрани валеше порой. Никаква капка около мене. А валеше порой. Е, това е чудо. Това е чудо. А сега не искам да попитам... Сложаме чадър, господи. Да, искам да попитам за тези, нали, тези, които проповядват Словото Божие за Исус Христос и ересите, другите, те проповядват, нали... Тези, а, повтори го, че... Тези, които проповядват пасте, то пред пасте... Та е ерес, да. Та е ерес, каквато и да е ерес. Да. Сега, а другите, които приемат тази ерес, нали, половината приемат така, аз съм питала Божията църква една страна, половината приемат така, половината им, че тези, които приемат, че Исус Христос има брата и сестри, едно от ересите, те ще попадат се, под проклятие. Ще се спасат ли? Да, как се спасат? Как няма, няма, няма да се спасат. А ние можем ли да ходим с такива хора? Не знам, може е крайно. Не трябва да ги пускаш вкъщи. Не, да ходим, например, една сестра ходи с Тодорка, да я кажа, ти я знаеш, тя с Тодорка, ама Тодорка, Тодорка вика няма да се откажа никога. Няма. Еми, ако друг, ще да се откаже. Като ходят да довестат заедно, да ви върваме. Но тя ще се заболи в пана. Защо не я изцери Господ? Тя ми не изцерението на едно момче, което беше обладано. Циганче. Да, да. И тя беше там. Мен защо Бог не ме изцели? И аз се питам. Продължаваш да проповядваш за братата на... Да, вярвам. Е, нема да те цели. Чао. А трябва ли да ходим с такива хора на благовестие заедно? Не аз ходам. Ви сега, тая жена, за която ви говоря в Пазарджик, е дошла там от тия хора, нали, говорим за Бога и сега взети казвам, а тя е много добра. Тя може да е много добра. И аз им казах. Е, тя, нема да ти цели Господ, като тая жена влиза в къща. Пастирка от Баптистката църква и проповядва за братата на Исус Христос. Аз да не съм еретичка. Еретичка си и ще гориш в ада. Тя се смее се. Нали? Хили се и... Не, той тя е пастирка, тя там е в канала е завършила и сега е пастирка. Какво е завършила? Ерес. Ерес. И викам, нема да получи изцеление, докато тази жена влиза в къща. Ма тя е добра, ма може да е добра. И сега взети, викам, а тя е много добра. Но нема добра, пуснеш ти я в къщата, твоя дом е под проклятие. Апостол Йоан казва, такъв, не го поздравявай и не го пуснай, и не яш хляб с него, и не го пускай в къщата. Ама какво да правим сега, всички църкви го проповядат. Еми, ще излезете от църквите. Не са всички. Православните не го проповядат, католическите не го проповядат. Не всички го проповядват и в Божията. Има и Божия църква, и те си отговарят. Сега от начало... Бидата не приемат, въпреки че се проповядва. Е, да. Еми, а пастирите трябва да кажат, да стане там брат Павел да каже, тя ли ги е родила като Виктор? Той го казва. И е, кога да... веднъж не стига, при положение, че половината вярва. Половината вярва. Но той не ги знае. Е, не, не ги знае, да, не ги знае. Зна. Нищо, че не ги има. Виж какво, нема оправдане. Ти искаш да ги спасяваш. Нема, могат да се спасат, ако се откажат от тая ерес. Да, да. Разбери, да, събрали се са на световен... Стига вече. А? Да. Епископите от целия свят и казват, който проповядва, че майката на Господ Исус Христос е родила други деца от Йосиф, да бъде трижди анатема. Тая анатема стои и той, който я проповядва, е под проклятие. Така, само... А пастира и свещеника е длъжен да им каже това решение на Вселенския събор. И не само това решение, има и друго решение. Бориловия синодик, който се чете на празника на Православната църква. Същото се повтаря и там. Трижди анатема, на който проповядват за братята и сестрите на Исус. Трижди анатема. И той, който го проповядва, е под проклятие. И ти сега искаш да ги спасяваш. Не можеш. Ето аз ти казвам, тия пастири в Русе ги моля да повторят само това изречение. Господи,
Аз съм лъгал хората, че ти имаш брати и сестри, родени от Дева Мария. Съжалявам, няма да го кажа. Довиждане. Това е. Аз само да попитам, може ли да се молим и аз специално, сънувах една сестра, където... Моли се! Не, само така да. Попитах една, с една сестра говорихме на конференция, се бяха събрали, и аз говорих на някой за Дева Мария, нали, който проповядва, че има, от дружба беше, и той си държи. А другата сестра от Божията църква служба, дойде и слуша. И почна да поддържа нейният мъж пастир. И почна да поддържа, че Дева Мария има брата и сестри. Аз я оставих, обаче я сънувам, това да попитам само дали трябва да се моля. Аз я сънувам веднъж, че тя идва в Бог, тя сега не ходи в Божията църква, на друго място ходи, нещо имаха проблеми с Павел, не идва, обаче аз я сънувам сън, че идва с мъже, но не влиза през вратата, където влизаме, всички, през прозорец. А влиза от задната врата. И сега аз как да се моля за нея, да се спаси душата, да познае истината ли, или да не се моля въобще? Що я сънувах така? Не знам. Да не ставам чародейка. Пастира влиза през вратата, а крадците и разбойниците влизат през прозорците. Ми ще го кажи. Кажи го. Тия, които проповядват за братята и сестрите на Исус, са крадци и разбойници. Техната задача е да откраднат тия души от евангелските църкви и да ги погубят. Исус казва, крадеца идва, за да излъже, за да измами, за да ограби, за да убие и за да погуби. Това е крайната цел. Това е крайната цел. Това са кръци и разбойници. За мен тия хора са конспиратори против църквата. Те много добре знаят, че това не е така. Те много добре знаят, че Дева Мария не е родила пет дъщери, като тая сега дето в... Не е родила пет дъщери и пет синове. Това е лъжа. Обаче го проповядва. Проповядва го, защото им плащат доста парички. Това, че те не изучават Вселенски събор, че не изучават този синов. И примерно, не тия, които ти казват, примерно, те са тия внедрени. Но има такива пастори, които не знаят, че какво пише в Вселенски събор, не знаят за този синодик. Не мое мястото на Амвона, щом не знае. Щом не знае, не мога да се оправда, аз не знам. Какво правиш на Амвона, като не знаеш? Ето, нека кажем, Трети Вселенски събор да се занимава с ереста на Нестори, която да има пряко отношение към детството на Света Богородица и са изречени там 12 анатеми. На следващия събор... Чуйте ги! 12 анатеми! След 20 години има още един събор, четвъртия, и на него се потвърждават тези решения и съответно анатемите. Пак е свързано с действото, включително разберете го и всички други, които ги чувате да говорят, не се смущавайте от това, че говорят, но трябва да сме настрани от такива хора. Цеци, за тебе, не, ти си милостива, разбирам те, искаш и те да се спасят, ама като се твърдоглави, какво да направиш? Като не щък да повярват, не щък да се променят, не искат да са в греха, поради духа, който ги държи, какво да направиш? И не трябва да се молим ли за тях? Не трябва да се благовестваш с тях. С тях нищо не трябва да правиш заедно. А виж го, ти колко пъти си чувал от Тодорка, че говори за брата и сестри? Да, знам. Но, е, защо продължаваш? Знаеш, ти го търпиш. Не се занимавам. Не може. Защо се занимаваш повече с тези? Не се занимавам аз. Не се занимавам. Е, поздравявам. Искаш да я спасиш. Тя не иска да се спаси, а ти искаш да я спасиш. Не искам да я поздравявам ли или не? Еми, нема да я поздравяваш. Няма. Еми, нема да я поздравяваш. Нема да я пускаш къщата. Нема, ето тая, дето идва тук, Фетя. Аз им казах, пускате ли тая жена в къщата, нема да оздравиш. Нема и царени. Тя носи ерен.
Ма тя е завършила в Канада, тя е пастирка, може да е епископка. Щом проповяда за братата на Исус, не я пуска в къща. Еретичка, аз си казах, еретичка си. Не тя каза, аз да не съм еретичка. Еретичка си и ще гориш в ада, ако не се покажеш. Аз съм пастирка, никаква пастирка. Ти си лъжа пастирка. Ти си лъжа пастирка. Който проповядва тая ерес е лъжа пастирка. Лъже. Разберете ме. В момента живеем в ерата на лъже пророка. Лъже пророка в момента се развихря. Хората обръщат много големо влияние на духа на Антихриста и малко на духа на лъже пророка. Е, това е лъже пророчество, лъжливо учение. Това лъжливо учение ще дойдат още други лъжливи учения. Изобщо ще отпълят действото на Дева Мария. Изобщо ще отпълят. И ще почнат да правят други гносоти по адрес на Исус. Нали? По адрес на Господ Исус. Разберете го това. Ето, тая Бог да я благослови сестра Галя, Галина. Вижда във видение Исус и казва, убиват майка ми. И как да им прости, като убиват майка ми? И аз го повтарам пред вас. Сънувах сън, че сме с баща ми на една нива, на Долно Камарци на една нива. И стоиме на слога на нивата. И от другата страна на нивата, колкото до стената, тя е дълга нива, но е такава тесна, стои Господ Исус Христос. Ние с баща ми стоиме прави и той идва при нас. И напред нивата дойде на 2 метра срещу нас и каза, а с много строг глас. Когато безчестят вашите майки, вие скачате да се бият. А когато безчестят моята майка, вие защо мълчите? Вие защо мълчите? Нали? Аз съм скачал да се бия. Некой като ме напсува на майка и скачам да го бия. Баща ми е пърлил един облака, че ме напсува на майка. Ние двамата се скачаме да се биеме, защото вече са майки. А когато неговата майка, ние защо мълчите? Пастири, защо мълчите? Вие защо мълчите, когато безчестят майката ни? Да веднага ще реагирате. Махай се от тук и напусни дома ми. Напусни дома ми ти, когато говориш срещу майката на Исус. Защото те си нямат представа какво представлява тя. Каква слава има тя при Бога. Каква слава в прославено тяло живее там. В прославено, в вечността и в прославено тяло. И са я видяли тия деца от къде беха, от подгоре, децата от Португалия. Фатима. Фатима, да. Фатима. Лурд. Лурд. Идете до Лурд, вижте, погледнете. Бернадет от Лурд седи така преди 200 години в един стъклен ковчег. И там си седи е така неразложена. Виждат се ногтите, пръстите, стои. А тя се е срещнала с Дева Мария. И сега аз слушам един брат там говори и после го шамароса Господ. А, кой знае какъв демон се е явила на Бернадета ви? Това е наш мил брат. Какво да ги правят тия брат? Значи той е за коравен. За коравени. Закоравени парисеи. Затова нямаме представа, нали, за тия неща. Ама... И затова ви моля, моля ви се, бягайте за душите. Бягайте. Ама нали пастера трябва да го поздравявам той като. Ама ти му казваш един път, втори път, трети път, той си казва на воля и продължава там да говори. Еми, отстранявай се от него. Какво като е пастер? Какво като е пастер? Не го поздравяват. И като не го поздравяват хората, той ще се замисли. А като го поздравявате, ставате съучастници в неговата гибел. Ще му викате, не бой се, не бой се, Бог е милостив, Бог е милостив. И той събуди където не трябва. И той събуди където не трябва.
Добре, значи по този въпрос се разбрахме. Бог има пълен суверенитет, кого да помилва, кого да осъди, кого да унищожи, когото той. Когато каже, земята ще пламне в огън. Ама не, ние ще се молим и Бог, нали, ще отложи изпълнение на откровението. Нема да го отложи. Той ще го изпълни, когато той е решил. Но, обърнете внимание, Исус Христос, Сина Божий, не знае кога ще стане това. Божия Син не знае. Нито ангелите, никой не знае. Когато Бог каже, огън и земята ще плане. Ще плане. И уния, които са железни, ще устоят. Които са дървени, ще изгорат. Ще изгорат. Железните ще устоят. Така, има тук една бележка. Ще се молиме, се молиме на, за сина на... внука на сестра. Верка Иван ли беше? Иван има проблем. Предстои му операция. Се молим за Александър. Има подобно някакво някакъв проблем. На непцето отгоре му се е появило някакво някакво отворче. Всички изследвания са нормални. Един път, два пъти, три пъти взимат биопсии. Всичко е нормално. И мисля, че проблема на Александър също е духовен. И се молим и за тия хора, които са ми се обадили да се молим и за Евгения, за Петя, за Калина, за Невена, за Явор, за Добринка, Антон от Италия, Иван, Павел. Не знам, имате ли за Павел на Теодора? Имате ли? Да, аз се говоря често с него, той ми се да. Аз изгледнал от болница и каза да се молим за него, има много силни болки в кръста. В кръста? Операция. Дали те не е поносими болки. И не ще отиде при доктора, който го оперирал, да му каже какво да пие за тия болки. Но каза да се молим за него. Продължаваме да се молим, но той продължава. Аз му казвам, брат Павел, абе тия кристали, откажи се от тия камъни. На мене ми беше добре при тия камъни. На мен ми беше добре при тия кристали. Ма разберете, това е окултно учение. От тия... от Южна Корея, нали? Той ме е карал мен много пъти, идвал е у нас, защото това беше там, отново. И аз ги опитах. Е, той ги опитах. Преди години. Какво се случва? Стигна до операция и го оперираха. А това на кръста, дето ти беше. На кръста, оперираха го Дивкова, тя ме венива. Кристалите не помогнах. Да, но за нас не иска да изпращат такива кристали. Абе, стига, бе. Те представяха нещата, че, са, че той е вярващ, че Бог му е открил, да, че и че го е ходил. И че това са енергии. Там се излъчва нещо. Те енергии не гледаха, че има... Обаче след... след като минеш един курс, Ванчо не е минал целия курс. След като минеш един курс, се купуваш едно килимче с тия кристали и то струва 3000 лева. И тогава се разбира защо го правят. Това може да е радиационно лечение. Възможно е да е радиационно лечение и да се получава подобрение. Да имат радиация. Може да са такива камъни. Може да си вземеш от Бухово такива камъни и да си ги сложиш в кревата и те ще облъчват и ще се получиш подобрение. Временно. Но след това се сринеш. И ето той се е сринал. И аз му казвам, отречи се, бе, с думите си, отречи се от това. Не, аз съм убеден, това лечение е от Бога. Как ще? Нема в Библията лекуване чрез кристали, разберете го.
Има магиосничество чрез кристали. Да. Има баяния на кристали. Но нема лечение с кристали. Това не е верно. Те ги рекламират по телевизията, но това не е верно. Пирамидална вода. Слагаш един кристал, една пирамида, седи там 24, пие и оздравяваш от всяка болест. И да го направят Пирогов и всички болни да оздравяват. Това е лъжа. И даже имаше между обслужващите от зъбчето. Ема, ето от зъбчето на тия хора подвеждат ето такива като брат Павел. Подвели са го и той сега е окаян. И бегайте от тия кристали, не се занимайте. Има, има матраци с магнити. На голямата бойка, на голямата бойка, брати, на бойка, голямата брак. Джамбазо. Се разболя нещо и той като пага. Отиваме и при него и той викам нещо, да не си ходил на такива килимчета, на такова, той вика, а, аз вика си имам, вика, един душек с, така, с ламарини, с такива енергии, магнит, да. Магнитни и такива, електромагнитни матраци. Медни матра, то е с медна... листа някакви, ленти. Медни, ленти матракът. Да. Вика ми, свърли това матрак, купи си един друг матрак да се оправиш. Обикновено. Не, не ви дава къл, аз на това матрак се чувствам много добре. Минава 5-6 месеца и бой какво стана с брат и ми умрява. Оздравя. От електромагнити не ги купувайте тия буклуци. Но не го знах, карай това вкъщи. Дали пък тая жена не е, дето идва тук? Идеята е за суеверие, да се отклони вярата на човека. Разберете го, всякакви средства могат да се измислят, само да се измислят. Само и само да се отклони вярата си отишла. Да, разберете го това. И те имат комерциална цел. Да си купиш матрак, да си купиш лекарства, а ето и това е. Килимчета. Килимчета, това българин професор, баптист от Баптистската църква, е измислил лекарство против рака и ги продава 10 инжекции 3000 лева. И хората си купуват. И печели милиони от нещастието на хората. Горко му. Там няколко пъти, нали, можеше да се посещава, да се ползват там, да. Масаж върху такива камъни, безплатно, но по някое време, след като 4-5 или колко и повече, 5-6 такива сеанса, да ги речем, процедурите, вече почнаха да подпитват, няма ли да купите. Да. 3000 лева, но килим. Да. Е, това е задача. Ами добре, да се молим, е. Брат Иво прати съобщение, да? Че брат Сашо, вероятно от Горна Оряховица се обади. Нуждата е за майка му и коя сестра Цецка, не знам, става дума. А пък Иво, на неговата майка правят операции на очите. На очите. Да, и да споменем, и не. Да, не знам как се казва. И за дъщерята на една сестра от банки. Да. Болна е. Една сестра от банки, дъщеря и 48 годишна, болна от рак. Сестра от банки е болна от рак. Нейната дъщеря, за нея. А, нейната дъщеря, добре. А Сашо има, има ли брат? Владимир. Сашо от Горна Оряховица има ли брат? Има брат и не, те се карат, не мога да разделят апартамент. Еми, сега иска да се помолим за него, за брат ми. Ако е Георги, не знам на кого е брат. Е, него брат е Георги, не мога да се разберат за апартамента. Те са... нещо от семейството. Той ми се, обажда, говори ми доста време и накрая аз му казах. Сашо, дойде един човек и каза, ела да ни раздели с брат. Да. Исус му отговори, никой не ме е поставил делач. Не мога да ви дела с брат. Да. Разберете се,
Ако не можете, пътя е това. Разберете се, ако не мога да се разбере, взимаш един адвокат, описва се всичкото ви имущество, дели ви съдята и това е. Аз не мога да ви деля, това не е моя работа. По-големото е да простиш на брат ти, но той брат му, той не брат му, а снаха му иска да заграби всичко и не може всичко да заграбиш. И не може и като дойде съдя изпълнител, ще прати там двама яки мъже, ще изфърли багажа и се оправи работа. Това е крайната мерка. Ама те да се оправят сега. Ние се молиме, молиме, молиме за брат му, той не се променя. И какво да прави? Това не е за първи път. Това не е за... Влади. За мен за здраве, за здраве на дух, душа и тяло, за освобождаване от сексуални духове. За здраве, за изцерение? И за освобождаване от сексуални духове ме нападат. Добре. Какво, Панчо? Наичко. Наичко, един. Бог да го опази. Да го опази и от тия влияния, светските влияния. И да го отложи какво да го отклони от... Да, и да му помага в училище. Да му вложи и желание и... Сестра Райд. За благословение. Да благодаря на Бога за изцелението, което е дадено. И благодаря на вас, че се са молили за мен. За молитвите. Бог да те благослови. Амин. Да си здрава ти. И целият ти дом. Амин. И за този рабен Абидел, май се казва. Как се казва? Абидел. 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 С Д. Абидел да. Сякаш. Така да. Го разбрах аз. Бог да го благослови. Амин. За Марко. Абидел, за Марко и за моя съпруг Николай. Бог да Николай. Покаяние. Да, и на Марко и на Николай. Амин. Господи, стоиме пред Тебе и Те молиме. За тия хора, които ги предложихме, които ги прочетах, за тия момчета, на които им предстои операция на устната кухина, Господи, молиме Те да ги изцелиш. Иван и Александър, да им дадеш съвършено здраве. Амин. Молиме Те да благословиш Владимир и да го изцелиш. Амин. От всяка болест и от всяка немощ и да му дадеш мир и радост и спасение. Съвършено спасение на духа, душата и тялото. Амин. Молиме Те за брат Ясен, Господи, моля Те за пълна победа в неговия живот. Спаси Амин. Духа, душата, тялото му и цари духа, душата, тялото му. Амин. И цари роднините му, близките му. Амин. Молиме Те здра райно, дай пълна победа и пълно изцерение. Амин. Молиме Те, Господи, сега да минеш с Твоята изцерителна сила от Тебе, от глава на глава и от сърце на сърце. Да ни изпълни със силата си Душе Святи. И тази сила на изцерение да мине през телата ни и да изгори всяко демонично присъствие, всяко демонично влияние, всяко околотно влияние. Молиме Те за тази болна от Банча, жена болна от рак, и цари я, Господи, помилвай я и дай спасително покаяние на целия дом и род. Милост, Господи, сега за Марко и за Николай. Доведи ги до спасително покаяние. Молиме Те за Петя в Пазарджик. Изцери я съвършено и покажи, Господи, каква е причината. Ето тя, докато е с нас, е добре. 8 часа. Оттам насам отиване, стоене тук 5-6 часа. И когато се завърне болките в дома и започват, покажи ни причината. Да, къде се крие болестният дух? Ако е в нейния грах, изобличи греха. Амин. Ако има магиосничество, разруши го. Амин. Унищожи го, Господи. Амин. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти за изцелението на сестра Райна и за целия и дом. Амин. Благослови, брат Панталей и неговото семейство, Теменушка Христо, освети тази дреха на Бога и го опази от суетата, от лъжите, от съблазните на този свят. Молиме Те за децата на България. Молиме Те за младежите на България. Господи, говори им директно на тях. Алилуя. За малките деца. Говори им, Господи, Ти си мощен да им говориш. За да се засрамят родителите. Амин.
Господи, мини сега от глава на глава, от сърце на сърце, изцери ни, помилвай ни, благослови ни. Изцерявай и премахвай главоболия, нормализирай кръвно налягане. Изцерявай диабет, изцерявай язви, гастрити, колити. Изцерявай, Господи, кости изстави. Изцерявай черни дробове, изцерявай бели дробове, изцерявай жлъчки. Изцерявай бъбреци, стопявай камъни, песъци. Изцерявай, Господи, стомаси и черва. Слаба да бъде името ти, изцерявай кожни заболявания. Сега те молим за брат Павел, помогни му да разбере, че са го излъгали, Господи. Помогни му да се откаже от тая ерес, от тия кристали, защото те не му помогнаха, а му се влуши състоянието. И затова те молиме, помогни му да се отрече и да се хвърли в краката ти и да се хвърли в раните ти, откъдето излизат сила за изцерение. Господи, аз си спомням неговата майка, беше една от най-кротките сестри, които познавам на тази земя. Тя беше толкова кротка и мила жена, майката на Теодора и Павел. И когато си отиде от този свят, видях нейната бяла, брилянтна дреха, но за съжаление и дъщеря й Теодора и сина й Павел са в недобро състояние, а Павел е направо в окаяно състояние. Моля те да му помогнеш, да премахнеш болките в кръста, отоците в краката да изчезнат. Господи, смили се над него, помилвай го. Сина Давидо, смили се над брат Павел и цари го. Господи, ние те молиме за тази ерес, която се разпространява в България, по българските евангелски църкви. Исусе, за някакви твои брати и сестри, да пресечеш тази ерес и да изобличаваш всеки, който я проповядва. Нека да усети твоята съпротива, когато говори от амвона, тая лъжа да се препъва, да се запъва, да не може да говори. Моля те да запуши устата на еретиците, които оскверняват твоето стадо, които убиват авторитета на твоята майка. Господи, моля те, Душе святи, власт твоето огнено присъствие и свържи и изхвърли от територията на църквата, на това място, на Болина Ливада, на Бачокеро, навсякъде. Всички магиостнически зли нечисти духове, всички еретически духове да напуснат територията на българските църкви. Да се възвеличи Господ на силите в църквите в България. Амин. Слава да бъде на името ти. Алилуя. И цари ни, Господи, и цари ни ще бъдеме. Амин. Спаси ни, Господи, и спасени ще бъдем. Опази ни, Господи, и опазени ще бъдем. Молиме те, Господи, и за материалните неща. Много хора са без работа. Ние те молим за тези хора да промислиш за работата им, да промислиш и за работата на сестра Йоана. Молим те да се намесиш директно, пряко в живота на тия хора. Молим те за брат Тимчо, Господ. Господи, ето пришпориха го, претовариха го и той е преживял няколко тежки случаи. Смъртта е била на коса му от живота му. Сега е по-добре, на работа е днеска. Но ние те молиме, Господи, да му даде сили да вземе решение. Амин. Да вземе решение и да си избере работа според силите му. Амин. Това е грешката на много българи, че работиме това, което не ни е работа. Пресилваме се, не почиваме. И така съсипваме здравето си, а ти си казал 6 дни да се работят и един ден в седмицата да се почива. Прости ни, че и аз не съм го правил, не сме го правил, не сме почивали. И затова те молиме
сега да ни цариш и да ни помогнеш един ден в седмицата да бъдем на почивка, да бъдем в Божия храм, да бъдем на молитва, да четем Божието Слово и да бъдем в общение с Тебе, Господи, защото Ти искаш това. Слава да бъде на името Ти, Господи. Не разчитаме на нашите добри дела, нито на нашите служения, нито на дарби, на нищо. На Тебе разчитаме, Господи. Твоят избор да бъде. В съдния ден дойди. Верни рабе, на малко си бил, на мъничко си бил верен. Над много ще те поставя. Мини от ясната ми страна. Господи, това ожидаме. За това се надявам. И за това ни помогни да отричаме, да отсичаме всяка ерет, всяко изопачаване на Божието Слово. Дай ни Твоята твърдост, да бъдем твърди срещу еретиците и срещу изопачителите на Божието Слово. Да, Господи. Господи, помилвай ни. Благослови нашите родственици, нашите роднини. Нито един да не отиде от тази земя в непрогледната тъмнина. Алилуя. Нито един да не бъде окован от веригите на мрака. Но всички наши роднини, наши братя, сестри, по плът, присъединяваме се към апостол Павел, който иска неговите братя и сестри по плът да бъдат небесното царство. И ние искаме същото, Господи. Благослови нашите брати и сестри. Да стигне Словото Божие до тях. Да стигне мирния договор до тях, на които ти в последно време предлагаш. Да стигне Евангелието, думите ти до тяхните сърца. И записвай ги в книгата на вечния живот. Благослови страната ни, опази България от природни бедствия, от урагани, от земетърци, от катастрофални наводнения. Опази България. На Тебе се надяваме, Господи. Чуй нашите немощни молитви. Изпълни ги в сила. И сега Те молиме, Господи. И за тая сестра, която е между нас, може би за първи път има демонични нападения. Откри истината. Развържи тази сестра. Освободи я, Господи. Помилвай я да си отиде от тук развързан и освободен. Очисти дома и освети дома и. Благодариме Ти. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме. И като се молиме, да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия. Защото е Твое царството, и силата, и славата, в веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Синът Божий, Единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святия, и Дева Мария, и стана човек, и бе разна за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан,
И възкръсна в третия ден, според писанията, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде со слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Дух Свети, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се поклоняваме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, пред нас свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, издигам този предмет да бъде осветен и когато бъде поставен върху тялото на Христо, да се разпръснат всички лукави духове. Амин. Очисти го, опази го от лъжливи приятели, амин, от влиянието на този пагубен свят. Амин. Да, Господи. Да върви по Твоите стъпки. Амин. Амин. Господи, молиме Те за сестра Ирена. Тя е убедена, че срещу нея са изпратени магьоснически духове и тя ги вижда, ти даваш сън. Бели магии, черни магии. И за Тебе е писано, Исусе, че като дойде Син Божий, ще разруши делата на дявола. И за това Те молиме, Господи Исусе, ела с Твоя дух в живота на сестра Ирена и разруши делата на дявола. Разруши делата на магьосите. Разруши делата на чародеите. Всички болестни, зли, нечисти духове, магьоснически духове, сега Ви заповядвам в името на нашия Небесен Отец, в името на нашия Господ и Спасител Исус Христос, под действието, силата и огъня на Святия Дух, напуснете тялото на Ирена, напуснете душата на Ирена, напуснете духа на Ирена, напуснете дума на Ирена. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. Господи, изпрати Святия Си Дух върху Ирена и я пази от магьоснически зли духове. Моля Те, придружавай я и пази я, Господи. На Тебе се поверява, тя е вдовица, Ти си защитник и наставник на вдовиците. Опази я, помилвай я, защити я, изцери и спаси я. Амин. Това ли е новата сестра? Това ли е новата сестра, дето каза за новата сестра? Да, да. Имам нещо за нея. Добре. Една свещичка върху такава стойка църковна. Една свещичка? Да, свещичка. Еми, трябва да се запали огъня на... Огъня на Светия Дух. Да, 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 изчакам. За нова сестра, да. Виждам част от скелета. Геологашкият стоп казва така. Когато не почна да се можеш, виждам целият скелет. Като почна да болиш, една черепа, това пърна и стига, остана само тази и да бъде. Добре, ще говорим дух на смърт. Пращат и някой дух на смърт. Не бой се. Да. И на мен са го пращали. Аз съм магьосник с дух, пратен съм да се мъча. И тая, дето го прати, не се радва. Отиде си. Бялата Мария беше дала къщата си за църква на 50-та църква. И опетя и си отиде. Сега ще видите какво ще го направя това Петър Велек. Какво ме направи? Защо? Умре. Защо Христи? Също остане и с тебе. Нищо не ме те направи. Тия бесове може да дойдат, да те мъчат, да ти тропат, да това. Господ е на Бога помага, запомни това. Бог е наставник и баща на сираци и вдовите. Ще я шамароса тая магьотница и ще чуди откъде е дошло. И ще дойде да пищи после тук и ще ми коле. Брат Петър, само да кажа, че аз се омъжих повторно.
Не сме се виждали, не сме... Срива се тоя вчера, че това е символна смърт. Тя каза, че се обвързваха второ. А, втори път. Да, имам с мъжа. Тук ли имаш? Да, да. Не сме се виждали скоро, не се казвали. Не знаех, имаш право като вдовица да се умолиш за когото намериш за добре. Нали, да, само Господ за добре. Добре. А Панчо, какво беше минал ти за? Свещичка на стойката на църковната. Да? На църковната стойка свещичка. Свещичка. Запалена? Да, да, запалена свещичка. Вярата да бъде постоянна, не само от време на време, а с Бога напред винаги. И в рейса да си, на работа при децата, Господи, дай ми мъдрост, дай ми любов към тия дечица и така, нали? Не бой се. Не бой се. Добре. Така, за сестра Петя, се молеше за нея, е виждаме такова като ковче. Ковче ще е такова нещо. Ковче. Нещо. Тук ми се молеше там да види, се види там в дома какво има, що има. Ами не знам какво означава, ако това ковчег, но не ми е погребален ковчег. Не, не е погребален. Това е като... А тия дето на село имаше... И слагат си вътре ремените, не знам какво, не знам какво. Ремените, че ги сте, какво нещо. Това е като ракла. Ще я питаме, ако има такова нещо... Виждаш ли отдалече? Да, да. Е такова нещо. Това е малко старино. Ако има такъв ковчег, старинен, на майка си... То не е ковчег, а сандък. Сандък? Сандък се казва. Да. А те му викат ковчег, така е. Но, е. Гамар ти вика. В ковчега е това, има да го виждам в картинка и показва това. Сандък, това е сандък. Чиис. Чиис, може. Така, затворен, значи има скрито нещо, така биде. И за тия, ти започват молитвата с някакви синове ли бяха, за операция или какво е нещо? Двете момчета, Иван и Александър. Двете момчета. Имат предстоятелна операция, тя си отида сестра. Гледай сега, това не е котва. Е такава рибарска кука виждам. Да. Рибарска кука, не е котва. Да. Обаче няма черничета, поне. Това виждам. Еми, изследва ги и медицината не може да докаже за какво се получава. На небцето отгоре се получава някакъв малко отворче. Това му казват вълча уста, почва да диша през този отвор. Да, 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 въздух. Е опасно за синусите, ако да. Видим нещо и може да се наложи операция. Дай Боже да ги стои Господ вече. Той има и заешка уста, такава е. Тя е, е за външна, тя е външна. От тук е на лице. Да. Така. За Владимир. Владоведро. Да, но много интересно. Виждам Шарл де Гол. Шарл де Гол. Дига ръка, дясна ръка за поздрав. Не знам какво ще рече. По повод явно на тия сексуални демони, и аз съм бил атакуван и трябва ти кажа, че като се помолих няколко пъти и сега изобщо не се сещам. Ама нямам никакво желание, никаква аспирация, нищо. Ама мога да ме атакуват, да викам, отивайте си, махайте се. Докато преди съм имал атаки много силно. И просто на моменти съм бил буквално разкъсан. Но викам, Господи, аз сам не мога, помогни ми, Господи, вика, добре и край. Ами ви сега, ти си млад мъж, хубав мъж и те пожелават някакъв жени и ти пращат тия. Дяволи не трябва да се срамуваш. Нали, веднага, когато те се появят такава, такова желание, Господи, избави ме от амонологоказваш, избави ме от това. Аз се може да продължава по 15 минути, 30 минути, час и не се махат. Продължава 15-30 минути и се боря. Един час се боря и не се махат. Може би имам нещо вкъщи или не? Трябва да имаш търпение. Търпение? При мен е било години наред. И съм се мъчил наистина, казвам ти, до пръсване. Има светини. Но в един момент ти казах, Господи, ако ти не го махнеш, ще продължавам да се гърча. И
край, без, без да си помислям, в един момент викам, ама то изчезва, няма. Никакво желание за нищо такова. За никакво глупство, сексуални демони, каквото и да било. Страшно беше. И интересното е, че се спомням от младите години, понеже всеки е бил изложен на това. След всеки провал съм си казвал, е, не съм се съпротивил до кръв. Следващия път ще го до кръв, нали? И пак се провалям, и пак, докато най-сетне. То нямаше и най-сетне. Въпросът е, че не имаме доверие на Бога. А освен това, казваме от една... Това е недоверие, от един лъжлив срам. Това срам ни го карва дявол. Че ако ние кажем на Господ, Господи, освободи ме от сексуалния демон, от това нападение, че ще се изложим пред Бога или че как можем, ние не можем да се справим сами, да сега ще занимаваме Господ с нашите сексуални, как им викаха тия, потребности. Сексуалните потребности. Но, искам друго да ви кажа. Дявола взима власт и сила, когато гледате порнография. Когато гледате тия разголени, да не кажа думата, по телевизията. Къде е любопитството? Излиза гола по прашки там и тия гледаш и дявола вика, виж каква красавица. И каква красавица? Плът и кръв. Тая красавица е обречена на тление, ще излиза червен. Толкова има красавица. Един Божий човек от преди 1000 години казва, а какво толкова се впечатляваш от това, което след малко ще започне да гние, да точи гной, направо го казва. Много е особено, обаче е дар. Кой искаше да му намеря там, че ти Иван Крушарски казва, какво е секса? Кръв и гной и смрад. Къде го пише? Аз съм учел неговия там, как се казва? Молитвеник или в житието? Живот в Христа и Тус. Моя живот в Христа и Тус. Това е. Това е сега. Кръв, нови смрад. Но Бог го е направил. Бог го е направил в животи. И че търсят, идва такъв това настроение. Период. И то е благословение в семейството. Бог го е направил да бъде благословение в семейството. Той е някакъв пастир издал книга Секса, семейството и Бог. Секса на първо место, семейството на второ и Бог на трето. И говори колко Бог е добър за това, че е дал най-голямото благословение на човека и това е секса. Най-голямото благословение на човека е било секса. Къде отиват тия хора? След като не знам кой папа, доскоро впечатли ме това, научих го от една двойка, такива майче бяха християни, католици от това, от Ливан. Преди години запознахме се, говорихме си така на френски. Стана дума, че сме вярващи, че аз съм вярващ, че те са, нали, католици. От тях научих, че папата тогава, по него време, бил съм на 20 години, 21. Обявил това, да е считало се, че дори в брака, дори в семейството, че това е, все пак е грях. От който след всеки такъв акт трябва човек да иска да бъде очистван. Защо казвам тогава да се въздържате за определено време и после пак се събирайте да не ви изкушава тяло. Защо да се въздържате? Когато решите да се посветите на Бога. И
Нека да се отговориме сега, нали? Има отговор. Редно ли е след извършен полупак сутринта да отидеш да вземеш причастие? Не се ли чувстваш умъртен? Не може, да. Ами, какво ще ми говорят те от демоните, че това е най-великото благо, което Бог е дал на... Така е, верно е, благо е, но това ли е най-великото? Чек. А те, какво е най-великото благо? Спасението на душата. За вечността. Блаженството в присъствието на живия Бог, това е великото благо. Да. Тия хора никога не са присъствали, не са били в това блаженство. Блаженството в присъствието, но за съжаление, когато аз изживях това блаженство, нали, това е моята 50-ница, и когато го разказвах в на зъбчето там, една сестра, като го разказвах, нали, в какво състояние се намира човека, и една сестра казва: брат Петре, да не би да си живял нещо сексуално. А, така, браво. И това, тая сестра духовна ли? Тя е там в ръководството на църква. За нея... Да не би да си живял нещо сексуално. Е, това е... Ти имаш екъл. Това е щастие. Ти чуваш ли си какво говори? Оргазм. Какви са тия християни? Плътски. За тех секса и плътта е най-великото благо. Ми плътски християни, те не се изживяват нищо духовно, да изживяват, да си в присъствието на Бога. Даваш ти сметка да бъдеш в присъствието на Бога. А тия пък там на Бачо Киров, големите светиите, като им го разказах, и те, защо си го изпъдил Исус? Ни да си му поискал нещо. И какво да му поискал? Ни кола или апартамент? Да му поискам на Исус нещо. Да, то си. И ги гледам, че се подсмиват. И сънувам през нощта, че го разказвам на Бачо Киров, и там пред църквата на Бачо Киров е една лоха скала. И аз съм го написал на едно това като свидетелство, че тъй го и след това го взимам и го хвърлям в калта. И го хвърли в калта, те се присмиват. Тия били духовни брата и сестри. Защото за тях секса е най-великото благо. Бисерите не биват. Така че, добре, че се разговаряме по този въпрос. Не се ли чувства омърсен човека? Добре. А пък да не говориме какво пише в Библията за прелюбодейство. Какво представлява? Оскверняване на брачна постеля. Оскверняване. Голема работа. Тия хора четат Петър Даруб и той казва, или Висарион, и Висарион казва, няма прелюбодейство. Същото казва и Даруб. Няма прелюбодейство, има разнообразие в любовта. За тия хора това много им харесва. Това въобще не е любовта. Разнообразието в любовта много им харесва. А обаче има прелюбодейство и пише в Откровение последната глава. Там няма да влезнат нито убийците, нито блудниците, нито прелюбодейците, нито лъжците, ако не се покаят. Ако не се покаят, няма да влезнат. И много хора ще се измамят и ще бъдат излагани. И ще видят. Не може. Забележете, че в календара има 240 дена пост. През това време не би трябвало да се правят такива неща. А пък една моя позната вика, какво толкова Петър Дънов? Ами викам, Петър Дънов е казал, че прелюбодейството е разнообразие в любовта. Тя понеже женена. Викам, ти съгласна ли си мъжът ти да ти изневерява и после пак да се върне при тебе, и тя капитулира. Не можа да каже дума повече. Добре, също така евреите, човек в Израел, стана дума за тази екскурзоводката за 10-те Божи заповеди и за прелюбодейството, и тя каза, един от най-големите грехове, които Господ мрази, е точно прелюбодейство. И жена и мъж, които в петък
изкушените през деня или през нощта, нямат право да влезат в синагогата в събота. Които са семейство. Които са семейство. Не глупо, не прелюбно. Семейство. До четвъртък може да си правим секс понеделник, вторник, среда и неделя може, но от петък секс е край. Неделя сме в синагогата. Трябва да се очисти. А те за това очистване държат много. И сега, дори сега, нали, вече мислят, че са открили, чух нещо, че са открили, че храма не е бил където е джамията, а е бил по-близко до... Пак е там, на територия на арабите, но до тая плачещата... Ема тя стената е част от храма. Да, е част от храма, да. Не, но самия храм е където е бил точно Светая Светих. И те сега, като са разбрали евреите, че там е било Светая Светих, не смеят да влезнат там, да стъпят на Светая, на тая територия, ако не се очистят. А за да се очистят, трябва да се принесе в жертва, каква беше червена телица, с праха и не знам какво да се прави там и да се очистват евреите, за да може да стъпат там, където е било Светая Светих. Да не говорим, да, нали, да, отделно за синагогата, за храма, а и за Светая Светих. Така че, не знам тия книги, дето ги издават тия велики наши брати пастири, какво искат да покажат. Не се притеснявайте, няма проблем. И извинявам се, че го казвам, но една сестра в провинцията в един град, болна, викам нещо да си изневерявала на мъжа ти и нещо такова. Аз съм си изпрадала греховете. На кой ги изпрада? На пастирката. И тя какво ти каза? А, на пастирката? Ами казах и, че съм изневерила на мъжовите. О, ти пък, аз колко пъти съм го изневерявал. Това е било. И това е пастир. Викам, я да отида да видя. И това е изповед. Отидам там, пастирът се много долу и тя отгоре гърми. Проповедва, ръкомаха, аз колко съм ги сменил, мъжете. Пастирка или пастирша? Вие разбирате ли, че има падение, отстъпление и падение. Тя трябва да се води през... Не може да се качи жена на вона да проповядва, разберете го. Мястото е свято. Нали аз имах видение за на Бачо Кирово място. На Бачо Кирово Амвона. На Амвона стои Исус и цели, и той грей като слънце. И лъчите му отсветяват и заслепяват. Yeah. И на този Амвон, където е Исус, се качва жена, която е неразположена. Какво е това? И почва да гърми и да проповядва там от Амвона. Какво е това? Отстъпление. Отстъпление. Защото тя не може, ако е пастирка, не може да каже, днес съм неразположена, може би се няма да... Нали? Не може, тя е нечиста. Неразположената жена е нечиста пред Бога. И затова Господ каза си наказва Израел, защото свещениците не учат хората кога е чист, кога е нечист. И сега, нали, извинявам се, че го казвам, а те е нищо против, но това не са всички свещеници. Една наша свещеница, една наша сестра пита свещеница. Може ли, когато съм нечиста, да взема Господ, да се причиста. По-рано не можеше, сега може. И как се промени? На какво основание се промени? Да, може ли, когато съм неразположен, да влезе в алтара. По-рано изобщо не можеше жена да влезе. Но сега може. Сега може всичко, бе. Сега може. Е, да не говорим и за другите гнусоти, които може. Еми, кой това? Отстъпление. Отстъпление. Разберете, бе. Спасявайте се, очиствайте се, нали, очиствайте се, аз съм свидетел, казах ми за Николай, хубаво момче, красавец, атомен физик, атомен физик, бях на проститутка и вземах
от тялото и кръвта на Исус. И ми нема нищо. Нема му нищо. Казах го на, казвам ви го, пред Бога ви говоря на бачкио. Седеш там до прозорка. Отива си дома, удра майка си, удря тя, пада и умира. Ето го Николай. Нема му нищо. Нема му нищо, ама му има нещо. Ама не се ли съм обвинен? Не се ли съм обвинен? Какво става? Абе не знам къде е стигнал. Може да се е самоубил, не знам. Може до там да е стигнал. Във връзка с семейството, едно откровение след като свърши брат Пашо. Какво? Откровение за семейството ще разкажа. Нека брат Панчо да свърши. Да. Добре, петия рак. Значи виждам колелата на един парен локомотив се движат, сякаш тръгва да почва да се движи. Да има някакви приятели от машини. За малките деца в България. Значи виждам един парад с строен строй такъв. Много хора. Много дечица, облечени в бели униформи и се движат. За кой Панчо? За децата. За децата на България. Да. Господ да промисли, да ги опази, да ги очисти, за това да бъдам. За Павел. Значи аз и миналия път имах подобно видение. Просто, понеже не го познавам физически, един мъж едва се крепи за брега. Потънал е буквално до лицето си и опитва се, фаща се, държи се с ръце, ама е пред удавяне. За Димчо. Виждам един голям стенен часовник, кръгъл с черна рамка, бял циферблат и черни едри цифри и се движи и е на 8 часа без 3 минути. Това е за Димчо. Далече от 12. Така че. За родствениците. Значи виждаме една жена, която... За благословение на родствениците виждаме една жена, която разкъсва дебела верига. И я разкъсва. Църквата ще разкъса веригите, с които са оковани нашите родственици. Амин. Другото беше за жената тук, където се молихме. С същичката. Да. И за Христо чувам Пантелей и Теменушка, чувам тържествена музика, която звучи по време на военни паради. Ами да стане офицер. Божи офицер. Ами. Според мен младежите трябва да минават през казармата. Да. Това е голема грешка, която българите направи. Когато? Правителството направи. Дали се реши да няма казарма? Да служат поне 6 месеца. Да минат през казармата. Да, да научат да. Наред и дисциплина. Да, да. Но самата казарма трябва да се трансформира, защото се прави... Да няма извращения, да? Да няма извращения, да бъде казарма. Такава, която е била. Да не се сливат стари с нови войници и така. И въобще по съвсем друг начин трябва да е теорията, практиката и така нататък. Може да има, аз защото съм служил 2 години в Кашишки. Да напише ръководство. Да напише ръководство. Да, Панчо да напише ръководство. Не, аз съм служил в най-тежкия полк в България с Звездец 2 години. И знам какво е. Не, бой си, имало е боли, които се случва. Може. Но ти си минал обикновено звездеца тия... Аз си бех Кашишкия полк. Наказателни роки. Не, не. Не в наказател, аз бях лекар. Те прати по звездеца. Бях лекар, обаче минах през всички обучения там, каквото трябваше да се мине. Отделно, че бях медицинско обслужване и така. На колко стрелби съм бил, няма да ви казвам. Не съм стрелял аз, но и така. Благодаря на Бога за всичко, което прави. Благодаря, че в последните дни 2 пъти ме изцери. От сърце му благодаря за всичко и вие бъдете изобилно благословени. Благодаря. Добре, брат, по-добре, защото
Няма дълго да го разказвам. Откровение за семейството и за секса. И става дума, значи, може и по-дълго, друг път, но сега само да ви кажа, това най-важен е мотива, с който двамата съпрузи подхождат един към друг. Има Господ разкри това нещо, след множество молитви, възможно ли е човек да живее праведно в семейството, като в такива съпружески отношения, защото е имало хора, които един път имат нещо заедно и след това са си отделно като монаси. Нали? Може ли? Може да се живее праведно. Обаче общуването трябва да е през небесната любов и само през нея да има близост. Тогава удовлетворението дори в секса е като една добавка, като един подарък, на който хората не слагат, тия двама, не слагат акцент, че това е съществено, че това е важното, това е най-важното, а то се явява като една добавка към другата радост, която е небесна. Позволявам си да кажа като определение за общуването и любовта между тях. Това е основата, това е водещото и другото е екстра. Мотива на подхода един към друг е решаването. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога, съобщението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с нашите домове, Алилуя. С нашите деца, Алилуя. С нашите роднини, родственици, с църквата на Господ Иисус Христос на това място, в град София, в България и в целия свят, от сега и до века. Амин.